Здравейте, вие сте с връхчовекът Ненов в подкастът, който всеки вторник ви разказва истории, които вдъхновяват. Моят гост днес е Райчо Райчев. Той е основател и изпълнителен директор на Endurosat. Днес снимаме именно от Space Challenges Bootcamp в село Гела, но за нашия разговор малко по-късно. Преди това искам да благодаря партньорите на подкаста, благодарение на които и този епизод достига до вас. Преминаването на свръхчовекът с Георги към видео нямаше да бъде възможно без подкрепата на Динафос. Затова с Монката искрено ги препоръчваме като място, на което можеш да намериш продукти и решения за фото, видео, бродкаст и кинооборудване, както за любители, така и за професионалисти. От създаването си през 2003 година екипът на Динафос има една основна ценност – да работи за клиентите и за общността. В техния шоурум или по телефона ще получиш качествена консултация за това как лесно и изгодно да оборудваш твоето студио. Разбери повече на dinafos.bg Използвай промокод SUPERHUMAN21, за да получиш свръхчовешка отстъпка. Ако развивате стартиращ бизнес и имате нужда от цялостна бизнес стратегия и финансиране за устойчив растеж, Новатор България са хората, които вярвам, че могат да ви помогнат. 5 от 10 компании, на които Новатор помага, получават успешно финансиране от инвеститори, а през миналата година три стартапа получиха директна инвестиция от Новатор. Присъединете се към успешните компании, на които Новатор вече помогнаха, като CloudCard, Richeck, Travel by Electric, Pro и Relaxify. Научете повече на novator.bg Рачо, здравей! благодаря ти за поканата да сме тук а, по време на Space Challenges Bootcamp, който да правите всяка година, тази година за 13-ти пореден път, за да направим епизода с теб и да разкажеш малко повече за твата история, за историята на Endurosat и разбира се за това, което правите. Здравей и благодаря за поканата. добре, всъщност аз те представих като създател, основател и изпълнителен директор на Endurosat. Може ли да разкажеш няколко думи с какво се занимавате, на каква, на, каква, фаза сте и преди да минем назад във времето да създадем контекст на нашите слушатели и зрители? Да, Endurosat създадохме 57 години и основата ни мечта е да направим космос наистина по-достъпен за, за всеки. Uh, начинът по който го правим е, създадохме сателити от ново поколение, които uh, могат да изнасят в орбита значително по-лесно uh, всякакви типове сензори, камери, метеорологични сензори, комуникационни технологии. Uh, и всички данни от тези сателити, които се събират по време на техните мисии, uh, ще бъдат стримвани в общ клауд и за първи път в света ще създадем децентрализиран универсален маркетплей за Space Data, в който всеки а, гражданин, всек, всека, всяка малка или голяма компания а, ще могат да намерят а, данни полезни за техния живот, бизнес, а, среда, околна среда, природа. Супер. Същност за тези 7 години може да маркираш няколко важни момента, защото а, аз съм гледал кадри от изтребването на първия нали, сателит, който съдържа. Част от оборудването, което Вие създавате е от нулата, важно uh -huh. да отбележим, а, в България, колко от такива из, изстрелвания има, а, просто за да. Ами, да вие За 7 години в EnduroSat създадохме технологии, които летят в момента на над 500 сателита в орбита. Uh, напълно завършени от Endurosat сателити, в момента в орбита има над 5. Uh, почти с почти с всяко ново изстрелване на SpaceX Ride right Share програмата, има системи или цели сателити направени от Endurosat за различни клиенти. И съм горд да спомена, че uh, първата ни комерциална мисия uh, за споделена сателитна услуга, т.е. Uh, един сателит, кой, който се споделя между няколко различни клиента и на борда му има няколко сензора няколко, uh, на няколко много интересни Компании. Е в момента в орбита последните 45, е, последните 100 дена вече работи успешно. Е, Правим страхотни снимки и демонстрирахме за първи път е, е, процесинг на имидж в орбита и възможността да се извлече информацията от самия имидж, а да не се изпраща целият имидж на Земята. Вау! Wow. Страхотно. И това само за 7 години, тъй като водите свърх човек с една година и аз така на всеки рожден ден си казвам, леле, какво ли мога да направя след още 10 години? Ами... Представям си вие какво може за да направя след само 7 10... години за мен е много, много бели косми проблеми и стрес. Нали? <сълт> <сълт> 7 години са доста време. Супер. Добре. А всъщност тук сме по време на буткемпа, т.е. лагера, който организирате всяка година, вече за 13 път в юбилейната 13-та година сме тук с вас. А, пак казвам, че по ваша покана и затова не сме в студиото на свръх Човека, но някакси не се искаше и, и на вас, а, екипа на Endurosat, а, да се докоснем до магията, именно как 30 кадета идват и създават нещо от нулата. А, самата програма е на 13 години, както казвам, Endurosat е на 7. А, разкажи ни малко повече за самата програма, как ти дойде идеята и вече мисля, че оттам ще отидем до... А, Първите ти стъпки, изобщо мислите в посока да се, да се работи нещо свързано с спейсите. А, Мен ми беше мечтал от дете да уча а, космически технологии и науки. В България нямаше абсолютно никакъв шанс това да стане. А, когато най-после успява да се преборя за пълно и да уча а, в Международния космически университет магистърска програма, а, се запознах с страхотни хора от целия свят. Uh, и имах щастието да работя в няколко водещи космически програми на планетата. Включително бях в една лидерска програма в НАСА през 2010 година. И страшно много се надъхах, че и в България всъщност има най-важния най ресурс, който са хората. И когато се върнах, за мое щастие, един от моите основни ментори в Софийския университет, защото преди да уча космически науки и технологии, аз завърших история, с която съм много горд в Софийския. И, и, и моят ментор в Софийския университет, за съжаление, на професор Грозов почина преди няколко години. А, той ми гласува доверие, когато тих при него, му казах, виж, аз смятам, че можем да стартираме космическа образователна програма по две причини. Първо, в България все още имаме добро образование за технологии, за компютърни науки, физика, математика, фундаментални науки. Също. Uh, от друга страна можем да поканим водещи експерти от целия от свят на космоса и те да разкажат на съвсем разбираем език как, да, как може един млад инженер или технолог да приложи знанията си, фундаменталните си знания в условията на космос. Защо? Защо? Защото фундаменталния, фундаменталната физика не се променя със средата, но трябва да разбираш спецификата на тази среда в случая космос. Uh, и той много кликна с тази идея, веднага каза да. Осигурим една от най-добрите зали в Фиска, защото искаме да се представим много добре, когато идват тези водещи гости. И аз започна да пиша имейли наляво-надясно в програми, в които съм бил, мои ментори, в началото професори, с които са ми преподавали, приятели, с които заедно завършихме и създадох едни от най-успешните компании на момента за частни космически компании. И за мое огромно щастие и изненада също, всички, на които изпатих покана, буквално приеха и казаха, окей, идваме в България, за, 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 да дадем лекции, да работим с тези млади студенти. И така започна 2010-та година програмата, буквално в рамките на три седмици от концепция до това да, да я случим в Софийския университет. Беше уникално, защото първите години програмата аз не знаех какъв ще е изобщо общи интерес за космос, към космоса като тематика. И обявявайки програмата съвсем наудничево и аматьорски нали, в, рамките на, на Софийския университет и в публичното пространство, Uh, осъзнах, че са се записали 700 или 800 човека, а залата е за 100. Wow. И естествено, първи, първите лекции буквално uh, беше много напрегнато, защото хората се бутат, не, недоволни са, че не получават достъп до залата. ние просто не очаквахме, аз си мислех, че ще успеха, ако се запишат 10 човека в тази програма. И така започна програмата. Самите лектори пък видяха, че всъщност има огромен интерес и много голямо и значимо количество млади българи с техническо образование, които имат желание се развият в космоса. И по време на програмата доста, доста младежи си направиха собствени контакти с, с професори, с университети, който по-късно им помогна да спечелят и пълни стипендии в топ образователни институции, като Станфорд, Кембридж, Оксфорд и така нататък, което сме много горди. Разбира се, всеки от тях си го постигна сам като усилие, но програмата може би е била някакъв вид катализатор. И така започна всичко. Като всяка година, аз бях убеден, че искам да промена драстично начина по който се преподава и по който въобще се а, организира една техническа а, обучителна програма. Защото индустриалният тип образование, който все още е на мода, в който професор идва, чете една лекция, а, тръгва си, нали, за съжаление, повечето хора са си по това време или в телефон, или с таблет си гледат нещо. Това време е доста морално устаряло и, и такъв тип преподаване. Не смятам, че работи. От една страна, от друга страна, смятам, че за да станеш добър технолог, добър учен, добър инженер, може да, да стане, това може да стане само с практика. Не може да стане с е, единствено четене на фундаментални е, книги и учебници. И всъщност, идеята за програмата беше един добър експеримент, можем ли да направим програмата? Е, организирана около практическото образование. Тоест в началото на програмата даваме на студентите бокс нали, mm -hmm. кутия са сензори, даваме им предизвикателство, им казваме хора, за да завършите, трябва да, да създадете решение на проблема, без да им задаваме конкретно готово решение или някакъв те-тип на решение. Абсолютно оригинални решения не може да имат и не може да завърши програмата, ако това нещо не работи като прототип след няколко месеца или съответно след един месец, зависимост от коя година в програмата да говорим. И, и осъзнахме много бързо още в втората, трета година на програмата, че всъщност практическата част на обучението, което правим е много по ценно за самите студенти и, и космически кадети, както да ги наричаме, и че всъщност започват те да се вдъхновяват и да търсят многократно по-задълбочено фундаментални знания, защото този път те ги търсят от нуждата да решат проблем в практика, mm -hmm. а не защото някой ти е казал, много е важно това да го прочетеш, и да го знаеш. И този change в mindset, нали, uh, play to learn, нали, uh, играй за да научиш, а не, uh, не обратния нали, uh, традиционен начин на преподаване, е в основата на Space Challenge. Ще така започна всичко. И всъщност първите 5 години, от 2010 до 2014 година, създавайки програмата и, и поддържайки я, uh, се създаде едно общество на, на хора, които освен че са на космоса, имат вече и някакъв вид поне базови познания и доста добри контакти покрай програмата и 2014 година най-после се събрахме няколко човека, повече от които от програмата директно, които бяха космически кадети в самата програма и решихме да създадем ендоросата, защото вече знаех, че имаме ако обединим общите ни усилия, всеки от нас е добър в една или друга област на инженеринг и на технология и имаме шанс да създадем Uh, читав прототип на технология и логиката беше много проста, ако започнем да, да създаваме този прототип uh, или тези няколко прототипи, защото бяха радиомодул, uh, захранващото че, uh, ако успеем да направим дори uh, uh, първичен uh, крапи прототайп, нали такъв не много успешен прототип, uh, всъщност uh, това ще доказва, че имаме силите и възможността да, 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 да направим нещо смислено. И така се създаде Ендуросад 2015 година в едно таванско помещение, 25-6 квадратни метра за... в центъра на София. За тези от нас, които са нали, деца на 80-те и 90-те може би, нали, общо взето сте събрали вълтро, нали? хората а, които са силни в различни неща и заедно могат да направят нещо много по-силно, устойчиво, страхотно. Ами, а, благодаря ти така за въведението, защото това си е буквално въведение в, в днешния ни разговор. А сега ще върна назад във времето, а, тъй като тук а, си записах, че е твоя мечта от дете е да учиш космически технологии и науки. Раскажи ми за твоето детство и как, как, как вървеш това образователен път, кога осъзна, че имаш такава мечта, кога осъзна, че не можеш веднага да я да следваш, да осъществиш, как избра историята, общо взето да изградим контекст за а, хората, които ни, за първи път попадат на теб, пък да. епизода го излучваме днес на Деня на Будителите, не е случайно. А, макар и е да е заснет малко по-рано, защото смятам, че такъв тип мислене, а, да търсиш решение на проблеми, е фундаментално изобщо за, за целени народ. И трябва да, да се стига до там, а не просто да, да гледаме като наблюдатели как нещо се случва. Ами, няма много отговор оригинален на въпроса кога се зароди тази детска мечта, откакто имам съзнателна памет. Може да има някакъв детски момент, в който това се е, е, е било ха-момента, но, но не си го спомням. Но откакто имам памет съзнателна, искам да строя космически кораби. И някак си колкото повече порасвах, толкова това ставаше по-силно като желание в мене. А, в гимназията, като а, учих в Испанска гимназия. И, и едно от моите шаг, които учех да, да, казвам на испански, е, че стана астронавт, искам да отида в космоса. Нали, разбираш, да че първо, ако първото ти стъпително да изучение в гимназия, аз искам да стана астронавт, а, експоненциално губиш шанса да имаш много приятели в гимназията. <laughs> а, даже тогава някои няко, няко, няко от нашите съученици бяха измислили пряко Рначко, начални космическа отбрана. Понякога <laughs> децата може да са много жестоки. Да, <laughs> <laughs> така е, да. И така, да, от София. И, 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 и така, започна. Всъщност а, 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 в България просто наистина нямаше и все още няма и това ми е голяма болка, mm. истински конкурентно място, което може да учиш космически инженеринг и технологии на, на добро ниво. И много ми се иска да, бъда, да, се създаде такъв тип обучение. И Space Challenge с един такъв начален тласък това се случи. А, но просто с гимназията към университета но в там и към космоса изобщо не е намаля напротив, продължавах да чета като ненормален всякакви техническа литература, всичко, до което, което се докопам в библиотеките, особено. Uh, и в един момент другата ми, другата ми голяма любов е историята и по-скоро към страната на културна антропология, т.е. Uh, опитвам се да, да си самоосъзная за себе си, да се опитам да разбера за себе си процеси, които uh, стават в обществото ни, променят цялото общество, как технологиите, особено в индустриалната ера, uh, кардинално променят uh, ця, ця, цялото общество по някакъв много, кардинал, много бърз и много динамичен и драматичен начин. И всъщност историята ми помогна в следващите години адски много с еднороса, защото едно от нещата, което ме научи е да бъдеш по търпелив Тоест хората очакват с всяко следващото поколение все повече да бъдат възнаградени моментално за какъвто и труд да, бъде, да, бъде, да направиш или да положиш. Дори малко си да положиш, очакваш някой да по и да ти каже, вау, ти е страхотен. Аз а знаех, че да, за, да, да стигнем до осъществяване на моите детска мечта, да направим, да наистина да, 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 да създаваме космически кораби и да участваме адекватно в изследването на по дълбокия космос, да направим достъпен космоса като цяло за много много повече хора, които не са си представили, че това е възможно. А, това знаех от ден първи, че колкото и да съм луд в мечтата си, няма как да стане за една вечер mm. и за един ден усилие и се зарадих с много търпение. Първата фаза беше, в един момент просто реших или трябва да уча наистина нещо свързано с космоса, или не ми се прави нищо друго. И за моя щастие спечелих единствената пълна стипендия тогава на, за, за магистрската програма на Международния космически университет. и така започна моята кариера в космоса. Добре, а когато завършваш Испанска гимназия в София, и това е част от това са елитните гимназии, там са най-амбициозните хора, Имам приятели, които завършиха испанската, разбира се, има гости в подкаста, които са били част от това. Само да почета, че ще... на съм завършил първа испанска гимназия, извърших е, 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 перуанско училище, в което беше даже от експериментален към онзи момент е, е, тип, в който искаха да се изучават два езика почти успоредно. В началната фаза, когато учихме, учихме много, много испански, в подготовителен клас mm -hmm. имахме испански. А, и след това вече се, всяка година увеличаваха часовете на английския, си дайте да излезеш с два езика. А кое е перуанското училище? А, Сесър Ваехо се казва. А, окей, 157. Да. Окей, страхотно. А, знам го, защото после го преместиха в моя квартал Слатина. И... Да, аз случих, когато той беше още в... Да, те всъщност го преместиха mm -hmm. преди няколко години. А, всъщност преди, може би, дестилете. Да <laughs> не знам. Не, така, не, още. може би, да, може би преди около 10 години са го преместили. <laughs> да. Дори съм ходил на лекция там да разказвам. То за беше за в Паволо. Да, в Павлово, това Беше това. много страхотно място. Супер. Не, това си е нали, гимназия, която си има профил с испански, което е, което е супер. Добре, а, к к всъщност, осъзнавайки, че няма как да учиш нещо, което да те доближи до космоса. А, и всъщност, тук трябва да правя защото не, че история. нямаше как да уча, а, просто аз си аз четох наистина непрекъснато от тях от исторически да. книги до технически mm -hmm. трудове. Какво, до какво се докопам на тема? До каква история? ми защото това беше другата любов, която имах okay. такова увлечение да кажа. Не е била толкова силна колкото космоса, но със сигурност адски много ми харесваше да чета а, история, особено модерна история, история на индустриалната mm. ера и това е нещо, което всъщност успях и да се прибора да влеза и а, завърших успешно. И а, когато завърших историята, а, всъщност а, разбрах, че има конкурс за каниястване за магистърска програма за чудова, да не се справих добре и и, и mm. на интервюто и на mm. кандидатстването и по на кандидатстването. И те ми даваха пълна стипендия. И после, когато разбраха, че съм с бекграунд история, те самите малко се uh, изненадаха, защото не, не беше въобще тривиален случай за тях. Uh, и първата стъпка беше да отида на подготвителна програма за космос, която самия университет организираше тогава в Барселона, в, заедно с Политехническия университет на Барселона, на Summer School програма, лятно училище на което да взема изпитите с достатъчно бързата резултат, за да докажа, че все пак това, че съм завършил история, не предполага, че не мога mm -hmm. да се справя в магистрска програма. И аз отидох и, и се справих. И, и живота продължи с космоса. Защо ти задавам този въпрос за историята? Защото много често, когато моите хора, сега все по-често срещам с тях в училищата, казвате ми, аз не знам какво да уча, или не знам какво, какво образование би им било интересно, какво би ми било полезно. И в твоя е отговор аз открих, това е другото нещо което винаги съм обичал да правя. Много по-рядко малите хора си задават въпрос какво обичам да правя защото стигмата е такава че трябва да учат нещо което да им донесе престижна или високоплатена професия mm -hmm. което а, ги води в едини задънени улици където не правят нищо което им носи различно от пари а, и то когато не им носи удовлетворение Съответно нивото на което го правят не е това което биха могли да правят, да, да правят no. ако обичат или правят нещо което им идва отвътре. Ами виж аз не мога да генерализирам защото не познавам всички млади хора. Факт е че ако направиш, ако, факт е, че ако направиш избор а, заради пари в обикновения случай сигурно не свършва много щастливо и трябва да, да промениш много неща в живота си за да наваксаш mm. изгубеното време защото единственият е ресурс който всеки от нас има в много лимитиран а, формат е времето. Всичко друго са ресурси, които може да по някакъв начин да си набавиш в процеса на усилия. А, аз също нещо, което не осъзнавах много време, едно нещо, което наистина не осъзнавах е, а, че може би съм а, късметлия, защото при мен, откакто имам съзнателна памет, аз нямам съмнение какво искам да правя. И за мен органично, органически мислето ми беше, че всеки човек е така устроен. И ми косваше много, много време да осъзная, дори когато създавах ендуруса, че всъщност огромният процент хора, особено интелигентни хора, нямат някаква целенасоченост и много рядко имат конкретна амбиция или конкретна мечта или цел. Uh, и, и това беше за мен малко един също отразвителен uh, урок, защото аз постоянно си uh, мислех понякога, когато говоря за космоса, как хората не са вдъхновени и си говоря с някой глед, и си казваш гледай го този, защо ме гледа с този безизреден поглед, как мога да не се вълнувам това, което аз правя и после осъзнах, че първо моите мечта, изобщо не е защото да е мечтата на, на останалите и второ, че Uh, Фактът, че имам тази мечта и тя става все по-силна всеки ден, а не се послава в мене, mm. като, като, като енергия, като, като стрес дори, uh, е нещо, което е, може би късмет или с на обстоятелствата. Uh, така че, когато не знаеш какво да правиш в живота си, не мога да, съве... да по защото не съм бил в, uh, много често в такава позиция. Uh, от друга страна, uh, вярвам, че ако... дори да не знаеш какво искаш да правиш, Uh, много е важно да намериш или някой, който е достатъчно луд и визията и целта му, поне да те зарадва и да те изкефи, за да, да кажеш, окей, той, изглежда, че той обича това нещо, добър е в него, аз ще се присъединя към него и ще помогна. Еди, единия вариант. Uh, а другия вариант е просто да пробваш различни неща, докато не намериш своята ниша. Uh, но просто хората бъркат uh, много често. Млади хора съм виждал, които бъркат идеята какво обичам да правя на съвсем ваканционен принцип с това какво означава да пробваш да работиш здраво в една посока, за да разбереш дали тази посока е нещо, което наистина ти харесва да правиш. Нали, е, е, ако попиташ има човек какво обича да правя, той ще ти каже да цъкам електронни игри или там тикток или не знам какво ще прави. А, от друга страна, много рядко ще видиш млад човек, който казва, аз пробвах пет различни посоки, упорито пробвах. Във, във, във всеки един момент ще се намери една от тях, която да, да, му се стори правилно или, или неговите способности да фитнат добре в, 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 към, към управен бит работа или дейност. Да, всъщност това, което ти казваш е и отговор, който търсех не нали, използва и, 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 твоята генерализация за това, че си мислиш, че другите хора са като теб, нали, което не е. А, или пък да, нали, това е а, за мен лично доста добре описва самата ситуация, че всеки е, всеки е различен, но когато споделяме принципите в подкаста на хора, които са станали успешни по техния собствен начин, всеки започва според мен да търси неговия си начин. Да си каже, окей, нали, ето, Райчо е поступил по съвсем различен начин, въпреки че няма как да учи, нали, да получи образование, свързано с космически технологии и науки. Ето, той е започнал от историята, но това не е съкрушило негови интереси и мечта. А иначе за компютърните игри, само да кажа, че човек може да работи и с компютърните игри, защото някой от... А, наскоро имаше един турнир, а, а, PGL в Арлингтън, в, а, в света на, на Дота, което е така една от най-разпознаваемите компютърни игри. И имаше трима българи в турнир, в който имаше, може би, не знам, 12 отбора. Трима българи на нивото, на това световно, mm. ниво. Говорим е, на световно това ниво. Е, това вече е професионален електронен спорт, нали? Което пак е да влагаш времето и усилията си. Имаме, имаме българи в, наистина в най-добрите отбори в света, което е пак повод за гордост. Не да казваме, тия момчета си губят времето. Те са идоли, както нали, Барбатов е бил идол на, no. на, на, на децата в футбол. Те могат да бъдат идоли на децата, които могат да превърнат хобито си в професия, като вложат усилия, а не като го играят просто да. всеки ден по 24 часа. Така че а, това е страхотно. Ето, има и свърхчовеци в, в тази сфера. И съвсем скоро се надявам да видим някой от тях в подкаста, просто защото техните календари пак са едно стоп в състезания. Да, специално. И Всичко за времето си. Но добре, а, напълно съм съгласен с теб, че трябва да се полагат целенасочени усилия. Ето и, и, и свърхчовека пак е, нали, също нещо, на 6 години. А, Разкажи ми малко повече за, за Барселона и всъщност, как разбра изобщо за тази програма в, а, нали, за магистратурата ти, а, как кандидатства, а, нали, имаш ли очаквания да, да не се справиш, или пък увереността, че нали, ще станеш, защото това е твоето нещо. Ами за всъщност, образованието беше само 3 месеца в Барселона, след това година и половина почти в Страсбург. В Франция, тъй като кампуса на университета беше в Страсбург, в Барселона беше лятното училище, защото използваха кампуса на Политехнически университет в Барселона. И когато отидох там, беше много. За мен това беше първо уникално събитие, чисто човешки, защото за първи път съм в общи помещения с 150 други хора от над 45 държави, за които темата космос е пълен приоритет някои от тях интересно идваха вече от космическата индустрия. Mm. Тоест, тъй като програмата е доста мултиспектърна, мути, не, е чисто техническа, чисто инженерна, по-скоро ти дава обща, обща картина на, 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 наука и технологии, свързани с космоса. И имаше хора, които идват от инженерен бекграунд, искат да научат малко повече за Space Science, имаше хора, които от Space Science искат да научат малко повече даже за Project Management на Space програми и така нататък. И беше много забавно. А, как разбрах за програмата съвсем случайно? Всъщност аз ходех много често в обсерваторията в РОЖен, а, просто като, като хоби, когато и е да имам време, отивам в обсерваторията. Uh, понякога през Данина, понякога имаше такива uh, любителски посещения, нощно на наблюдение на звездите. И в, uh, в едно от тези посещения, просто uh, един от хората, който беше там чужденец, ми спомена за тази програма. И аз в реших, че той са метапи, защото като погледнах университета и целият университет на година приема 45 човека. Това са е цели, да, цели, целият смисъл, на целият контингент на година, целият випуск е 45 човека. И аз си представих, че това е пълна глупост, нали? Как се къде съм тръгнал? Не, на... тогава не бях с самочувствието, че отивам и ги смачквам и, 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 и тръгвам пътя за космоса, защото не бях сигурен, ама се престраших да кандидатствам. И за чудове не, просто минаха и интервюта добре и е, получих един плик, който си пазва днешен, в който казва писменно, нали, на приятелите в програмата. И вече, когато се чухме за, ориентир за ориентировачната ориентир ориентир част на програмата, Uh, тогава те ми казаха, нали, че просто трябва да мина в лятната школа. Там имаш из с, завър... с който завършваш, имаш uh, пак проект, с който работиш, над който работиш, и тогава вече uh, имаш право да отидеш към мастър програмата в Страдрук. Мислиш ли, че случайността ти е помогнала да се озовеш в тази програма, или просто ти си търсил възможността и тя се е появила? Ми, то си знае нейното. Аз не съм абсолютно не религиозен човек, атеист съм по убеждение, по посвящени че се занимава с технологии и науки. Няма как да не съм атеист, по мен Но просто, когато енергия водиш в средната, такава се връща. И според мен е просто, в един момент, живота е събирач. В най-тежките моменти винаги се е появявала някаква светлинка в тунело и нещо, което се случва и те връща обратно в траекторията на местата, в, в, вършат и ентусиазма, вършат и надеждата за, за по-добро утре. Така, че... Добре, разкажи ми след като всъщност изкарваш това образование в нали, Барселона и в Страсбург последствие, как, как продължава твоя живот? Как си намираш първата работа в, свързана с това, което правиш? Подозирам, че има и стажове на месени. Просто разкажи да. малко повече. Стъпър. Ами, първият ми стаж беше в бразилската космическа програма. Това беше от в Бразилия. От Тразбор, да, в Бразилия. От, от заминах за Бразилия. И всъщност това беше едно от най-страхотните преживявания в живота ми. От две гледни точки. Бразилската космическа програма всъщност е доста голяма. В нея работят хиляди хора. А, имат една от най-големите лаборатории за тестове на големи космически системи в света. И, и най-интересното е, че, че тогава, когато отидох, и сигурно все още е така, няма представа. А средната възраст беше 32-33 години, т.е. целият им състав беше много млад. И за мое отчудване, тогавашният директор, изпълнител на цялата програма, ми предложи стажа да представлява следното. В Бразилия имах тогава и все още имат един космически център за изстрелване, нали? ракетна площадка, която е на абсолютния екватор. Uh, колкото по-близо си до екватора, толкова по-малка uh, енергия е необходима, за да изстреляш нещо в ниска околоземна орбита. И, и те имаха голям проблем, защото от една страна искаха да се развиват в ракетната технология и в сервиси, свързани с ракети и изстрелвания. От друга страна имаха една от най-напредналите програми за наблюдение на Земята от космоса заради Амазония. От трета страна uh, искаха да колаборират с дефенс uh, програмите си. От четвърта страна искаха да правят uh, собствени uh, разработки, и инженерни в различни посоки. И, и фактически моята задача по време на стажа беше а, да анализирам а, сегашната стратегия на българската космическа програма и да им представя план как по-оптимално да използват ресурсите си, защото това, което те имаха като голям лимит е ресурса, финансови ресурси. И съответно те се бяха разпъснали на прекалено много места едновременно. А, бяха петапяли да, да една голяма трагедия малко, може би две години преди да отида аз част от основния им инженерен състав, който създава техните космически ракети, техните ракетни носители. Става инцидент на лаунч пада и се взривява ракета, която е с, по някаква причина един от двигателите бил с, зареден вече с гориво и убива половината хора, които се занимават с девелопмента на ракета. Нали, някаква супер налепа ситуация, много голяма трагедия. И те още тогава се бяха замислили да ве, всъщност ние в тази посока ли трябва да вървим или в някаква друга посока. Но не можах да повярвам шанса, който ми беше гласуван и защото те буквално отвориха Uh, uh, вратите на техните стратегически документи казаха, ето ето натам сме тръгнали, Един ето е по този начин работиме, ето това са следващите да. планове за следващите 5-6 години и накрая той съвсем лежерно ми каза директора на програмата: Ами, ако можеш, нали, след към края на, на стажа, да ми дадеш нова стратегия, на къде да въвим, на къде да се развива проект. И самата им култура на отвореност, на споделяне. Uh, изключително интересна и много близка до добрите черти на българина. И гледа, и знам, че в България има хора, които са обикновено гостоприемни, uh, обичат да имат компания, обичат да, да споделят. И бразилите са по същия начин. Само, че още по-нахилени, mm. още по-позитивни. Разликата е, че по-позитивни. На Балканите хората са, сме много-много негатив, много песимисти сме. А аз щастливо живеещ песимист не, не познавам. Uh, и, и, така, и така започна първия първият стаж и всъщност, после години по-късно, хора от тяхната програма идваха в Space Challenge да преподават на нашите студенти. Uh, в момента в Ендусат имаме четирима бразилци инженери, които работят с нас. Така че тази връзка си остана много, много десетилетия след като бях там. Uh, след което uh, се върнах в. Uh, Първо се върнах в Страсбург за да си взема дипломата за завършено образование. Uh, върнах се в България. В България тогава се пристани към Института за космически изследвания. Само да те попитам, успя ли да им създадеш някакъв фокус на тези хора? Защото все пак ти си бил стажант, идваш от нали, другия край на света, да. учиш това, но а, това, което нали, в моята глава искаш да правим много неща, а, въпрос е добре. Как, как, как приоритизираш? Как избираш? Окей, това е, това е фокусът. А и, това. А... Не е нужно да ми отговаряш нещо, ако е нали секретно или нали не трябва Не, да се то не че има нещо секретно, въпросът е, че първо аз не бе че моят труд а, като стажант е бил фундаментално а, променил цялата бързинска космическа програма, от една страна, от друга страна за мен беше по-лесно и те искаха да имат човек отвън. Mm -hmm. Защото лойката им беше някой, който не, не е виждал програмата отвътре все още и с, с чист поглед да погледне, с независим поглед да погледне и да, да mm -hmm. разсъди кои са истинските приоритети на Бразилия към този момент. И едно от нещата, които беше за мен очевидно е, че абсолютно нямат нужда от, от ракетната си програма или поне да изхвърлят толкова много пари в нея, защото първо. За съжаление бяха загубили голяма част от инженерния став, който има знанията да го направи това нещо. А второ, парите, които тогава бяха необходими, за да се реално създаде а, програма и проекти с ракети носители далеч надвишаваше дори в най-оптимистичните им варианти, далеч техните, цели им техния бюджет. Тоест, това ще да бъде една просто яма, в която се изхвърлят пари, например. А, друг, другата, другата, друг, другата, част на, на проектите им беше доста разхвърлена между различни програми и аз опитах да ги концентрирам върху uh -huh. това, което според мен е, наистина имаше огромна добавена стойност, като им предпоръчва да се фокусират върху мисията им за наблюдение на Амазония. По обективна причина Амазония са белите дробове на цялата планета. Те имат изключително добра лаборатория за тестове, могат да сгубят и да изтестват и да подготвят за полет много големи сателити с изключително сложни оптики. Те вече работеха по такъв тип проекти и това беше моята препоръка. Просто ако има едно място, в което да се фокусират фокус on Earth Observation, наблюдение нали, на, на, на Земята от Кот, защото това е нещо, което а, вие имате най-безценния ресурс на планетата от към а, природа, най-безценния. -най да. И това нещо много дълго време а, така остана и в тяхната програма като фокус, mm. което много ме радва. Но, но, но също ми очуди, е защото не очакваш наличието като, на, като препоръчаш на изпълнителен директор на голяма а, космическа на голяма космическа програма, това е институт там. А, то той ще послуша е, е, един зелен кадър, който току-що са го изплюли от университета. И ай, за мен беше на огромен урок да, да, да работя и да видя реално как се, буквално как се създава една космическа програма отвътре, защото за първи път в Бразилия аз наистина имах възможността да влизам Вътре в, в самия център на местата, в които реално се сгубяват старите, можех да видя как изглеждат тези системи отвътре. Говорих си с топ-архитекти с топ на техните програми, разбирах много неща от процесите на тестване, на асемблиране, видях адски много неща, които ме впечатлиха и адски много неща, които ми струха, че тотално може да се променят в, в, в друга посока. Вау, звучи много интересно и а, започвам да разбирам откъде идва тази твоя стратегия към практическото образование. Да когато си бил там и си имал практическо образование. Аз в никакъв случай не твърда, че ние сме измислили практическото да. образование. Напротив, да, да. ние просто го взехме като модел и чрез космически предизвикателства се опитваме да го, да го направим. Да го направим толкова практически насочено, че 90% от нашата програма в момента е практически насочена. Тоест ние наистина експериментираме с идеята и това е мечтата за бъдеще. Имаме концепция за, за обучителна програма от нов тип за роботика и космически технологии М -м. в България. Имаме амбицията да го направим да, да направим реалност. Някой ден следващите 2-3 години, надявам се, ако не стигнат целите и ако естествено ендуросат върви както в момента нагоре и се справим добре с бизнеса си. Но съм абсолютно убеден, че практиката е това, което променя винаги нещата. Супер. Добре, ам, благодаря ти за този отговор. А, така, много ми хареса, че сте с някой необременен с ситуацията и не виждаш отвътре нещата. Би могъл винаги да даде свеж поглед и а, свежа гледна точка то това е и подкаста, нали? когато един гост е а, Красимира от Майко Мила, друг гост е Райчо Райчев, а трети гост е Васил Терзиев и така нататък. Просто тия гледни точки дават възможност на хората да, да открият техния си, а, техния си си разбиране за, за, проблема или за, за решенията, които, които, са пред тях. Какво се случи след като се прибра от, от Бразилия или всъщност ти се пребираш в Страсбург, за да се дипломираш. Да, бъд, просто беше един месец още, ако не греша. Сега, mm. Честно казано, минаха над 2 години не си спомням точно. Не съм много добър с датите и с света, но трябваше да се върна до Страсбург, взех си дипломата, върнах се в България. В България започна. В България нали, нямаше никакъв шанс да се започне нещо, дори mm. и свързано с космос към този момент, въпреки yeah. дипломата и въпреки образованието ми. А защо а, се върна в такъв случай? Ами защото в Страсбург приключи образованието mm -hmm. и отнемаше от време, имах разговори с няколко космически частни компании към този момент, а тогава разбрах и доста харши реалити за сектора mm -hmm. от едната е, че например не можеш да работиш ако не си американски гражданин, ако нямаш гражданство не можеш да работиш в тяхна ракетна компания например или нещо свързано с технологии, които те смятат за сенситивни. Uh -huh. uh -huh. uh, uh, в Европа имаш само няколко много големи компании към този момент, Airbus, Thales, и такива големи компании, при което селекционният процес обикновено потича месеци и много интервюта. Uh, и, и, реално, когато се върнах в България, uh, първо uh, започнах да работя в банка. Uh, да, за, за няколко месеца. Е, защото това, това беше работа, която uh, намерих. Uh, всъщност, пред, uh, грешка, че първо се върнах в България, започнах да работя в институт за космически изследвания uh, в Бан, uh -huh. за няколко месеца, но там uh, просто разбрах, че не е моята среда на, на развитие и, на, uh -huh. и, на, и, на, и нямаше нещо, което да науча, честно казано. След това ми се обади президента на нашия университет и каза започваме една пилотна програма в НАСА, организирана заедно с Google, за лидери, които могат да направят импакт в техните региони. Искаш ли да участваш и аз естествено познай дали не казах да. И те там пак ми даваха пълна стипендия, отидох в Ames в Калифорния, това е един от най големите ресурс центрове на НАСА в Калифорния. И, и там прекарах три месеца в тази програма, в която всъщност учиха как да анализираме развитието на различни типове технологии и техния потенциален импакт, както на економическа, на економическа, от економическа точка, така и от, от обществена. Тоест, когато дойде една нова, нова технология, Uh, тя заличава множество професии, заличава множество стари технологии, множество стари индустрии понякога. Uh -huh. Какво случва с тия хора? Uh -huh. uh, как да се, да се прави по-добър предикшън, когато се появи такава така начин дистраптив технология? В смисъл, технология, която наистина може да разбута и да промени из изкон на един сектор, uh, какъв тип стратегическо мислене трябва да имаш? Първо, за да предвидиш, че това е такава технология, и второ, какъв е би бил потенциалният импакт на обществен или економически. За да mm -hmm. можеш да си или част от този тренд, който се случва, или да си част от хората, които митигират ефекта, mm -hmm. поне негативните ефекти от такива mm -hmm. трендове. И беше невероятно интересно. В тази програма лектори и преподаватели бяха нови лориати, самите създатели на Google, CEO-то на Intel. В смисъл един, един тон хора, които не съм си представил, че мога да ги видя за целия си живот. Нали? И осъзнах едно нещо, че всъщност историята, и тук беше едно, от, пак щастливо стечен святство, че всъщност историята и моята любов към индустриалната ера абсолютно съвпада с това да, да изследваш технологични трендове и да, и да се опитваш да правиш предикции, колкото е възможно, на, на това как, как тези технологични трендове ще се отразят в различни сфери, как ще се създадат нови бизнеси, какъв, какъв ще е ефектът върху обществото. И, и тогава вече завърших тази програма. Се върна в България, вече убеден, че е окей, ще правя космически програма тук, напълно е възможно. По време на, на, на тази програма в НАСА се запознах с няколко компании, които по-късно станаха няколко от най-големите. Те станаха най-големите компании на интересен, Интересно е, че, например, човека, с който даже и учихме в Страсбург преди това, и заедно, работи, и заедно живяхме в един апартамент, стана основния основния създател на, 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 екипа, който направи най-голямата констелация за наблюдение на Земята от космоса. Другият човек, с който живях в същия апартамент в Страсбург, стана един директорите на Европейската навигационна космическа система, която е една от най сложните на планетата и така нататък и така натък. Обаче виждах всички тия трендове, които се случваха точно 2010 година беше това, доколко си спомням. Всички тези трендове се случваха изведнъж out of blue, нали, от, нищото. И, и, това беше потрясаващо, защото всъщност аз изпомних как изглеждаха първите сетрити, които видях в големите европейски компании в Бразилия и цялото ми уважение към тия програми видях системи, които като погледнеш електрониката не изглеждаше нещо свърх впечатлително, защото винаги в моя болен мозък си представях, че отиваш в космически център, отваряш вратите и ги ги гледаш като в Star Trek Enterprise, нали, отваря се нещо, което ти си в непрекъснато wow mode, нали, смисъл, казваш, само се дивиш и не можеш да разбереш какво гледаш, нали? И поведна шата изглеждат като магия, защото са толкова технологични, че не, не разбираш как функционират. А всъщност е абсолютно не е така в космическия сектор. Е, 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 е една нормална мисия в космическа агенция по се създава, ако е бърза, 5 до 10 години, ако е по-бавна, 20 плюс години. Има инженери, които изживяват целия си път и менеджери в една, една мисия. Това е. И целият ти професионален път земя в тази мисия. И си представям какво е напрежението, както примерно беше по времето на изстрелването на Джеймс Уеб, когато имаше хора, които 25 години целия им живот е минал в тази мисия, гледат на ракетната площадка и са, нали си представяш дали не е на напрегнато на, на този на човек, че целият му труд на живота е събран в една ракета. Нали? И неща не, се случва. да, От друга страна видяхме, видях тези нови подходи в космоса, този ентусиазъм на тогава малки компании в Сейци Долина, които започнаха да създават технологии, идеята им за миниторизация на електрониката, която беше вече станала в други сектори, как да е приложена практика в сателитния сектор. И с една елементарна идея, за да се намали драстично няколко пъти да се намали цената на един сателит, можем ли да използваме технологии, които вече ще в други индустрии? И въпрос, тази електроника може ли да издържи в космоса? Въпрос две, колко ще загубим, ако не издържи в космоса? И така се зараждаха там страхотни програми и проекти. И тогава, когато се върнах след тази програма, вече бях надъх, защото казвам, окей, Миниатуризация на електрониката вече е факт. Видях, че ще има, усетих, така си мислех и на това заложих и благодаря на това съществува ендуросад, че ще има огромен шифт в сектора от, от, едни мисии, които струва стотици милиони. Тейлер бил от все едно строиш Rolls Royce, нали, тип сателити, които буквално се строят за, само за съответната мисия по много специфичен начин. Да, те са абсолютно ефективни uh, и, uh, за да изпълнението на точна конкретна задача, но всяка следваща мисия налага построяването на абсолютно от нулата на нова система. Това все едно трябва да си строиш колата всеки път, ако трябва да отидеш от София до Пловдив, да си построиш колата. И когато се, нали, когато се върнах, това беше първото убеждение. В България има добри инженери и а, България има потенциал да, да, да използваме а, електроники, по-миниатуризирани по електроники. Има страхотни производства, които съществуват в, в България, които вече произвеждат такива неща. Тоест имаш общо ц... всичките части на, на една концепция, горе-долу. Обаче после и реалити чека удари, защото като се върнеш в България, трябва да започнеш да си плачеш найма и да, и да живееш. И веднага на пожар почна да си търся първа работа, защото очевидно нямаше как да си намеря работа. Никой не търсеше тогава онлайн проверих, но никой не търсеше отворена позиция за сателитна компания или за за, за, за строителство на, на миниатюризирани сателитни системи. Uh, и, и тогава през uh, приятел попаднах на обява за работа в банка в техния технологичен отдел, къде се внедряваха различни технологични тогава първите стъпки за дигитализация на банките беше. Общото тогава към 2010-2011 година настъпваха. По-сериозен ефорт към дигитализация, аз участвах в един такъв проект. След това отидох да консултирам точно за физибилити стадии в енергийна компания, работих в нея може би година и половина. Ти ли си избираше посоките, в които все пак да, да работиш? А, значи, а, а, когато започнах банката, беше въпрос на оцеляване. Да, да. Когато След започнах я. в, в енергийната компания беше въпрос на избор. А, защото тогава създателя на, на тази компания и до денешен станах, останахме приятели. А, и, а, тази компания имаше много интересни и все още има много интересни а, визии за възобновяеми енергийни източници, <съща> за всяка вид интересни технологии, свързани с енергетиката. И, и моята роля беше просто. От една страна, съм и аз се учих покрай. как се управлява нещо толкова сложно като енергийна компания. От друга страна, да помагам да, с елементарни съвети, ако дойде, защото на вратата имаше нови, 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 нови проекти и предложения. Как да се отсяват тези, които евентуално биха им могли да бъдат реализирани или да бъдат интересни. И спрямо тези, които а, нямат а, възможност, а, вероятно, за реализация на, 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 на къс период от време, например. Mm -hmm. и, и те самите вече имаха няколко разработки конкретни, които аз просто трябваше да, да, да ги надглеждам от време на време и да, да видя дали се са, дали са развиват добре. И вече прекарах в религията компания около година и половина, към този момент, 2010 година, когато се върнах, беше годината, когато задах Space Challenges. И всъщност едно от нещата, които беше на живота и смърт да работя някъде, беше за да финансирам програмата, защото никой не искаше да Ти финансираш от собствените си. Да, също. даже аз като се върнах в България, защото в... беше малко кофта ситуация, защото тък му беше 20-та година. Да, след а, с... не, аз просто трябваше да си намеря работа, първо за да оцелявам, обаче да. второ, точно тогава вече исках да направя програмата за обучение, за да намеря хората, са се... Се подобни хора, с които да работя. Ако някога. Да си сградиш със... то, ако някога... ето, Си го вижда в Страсбург, на го. Да, да, точно ме. това беше идеята, абсолютно, да направим нещо подобно. И тази програма, като точно започна, един телеком, сега няма да ги назовам по имена тия неща. А, бяха обещали да спонсорират само а, билетите на хората, които вече казаха, всички хора, лекторите бяха казали да. И те в последния момент казаха, ми не, ние се отказваме, това не е по модела. Другия телеком отидох веднага да, да ги питам, никой няма забравя от големите телекоми и, и тогава техният тогавашен технически директор ме питаше какво има общо комуникацията с старите. Нали, а, имаше такива коментари, но тогава хората не, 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 им се е налагал да се с неща. И, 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 аз казах, не, тази програма ще се случи. И тогава професор Грозев ми беше догласувал доверие. Бяхме организирали зала, всичко. Имаше страхотен наплив на хора, както ти разказах. И разподадох всичко, което имам по някакви методи, нали. Примерно разподадох имах една кола. Не беше много скъпа, естествено, разподаваха нея, но не беше геройство, а беше абсолютно от егоизъм. Т.е. От че бях толкова убеден, че съм прав за мене си, за, за моята си идея съм прав, че няма как да не се случат нещата. И до днешен това беше един от най-трудните моменти. Нали. Момент, в който наистина трябваше на мен някакъв начин да, да направя първата година на програмата. И, съм радостен, че не се отказах и че се случиха нещата. Какво те накара да не се откаже? Еми, какво над... ти помогна да не се откажеш? Мине не, не, и над просто. Аз си помислих, просто рационално си мислех за себе си, добре, ако не случи тази програма. А, за какво подявате съм въобще тук? <съща> Работа в момента в нещо, което не е моята dream job, така да го кажа. Защото не искам да обичам хората, които работят в банкови институции или в други компании. Просто това не беше моя не беше моя филм. И, просто аз се погледах в си би писаха, ами аз по-добре да се метам от балкона, ако не, не, правя толкова беше силно желанието ми да правя неща с фази И просто така го направих. А от близки брат ти. Знам, че е активна част от спешни. Ами, а, всъщност, не, аз създавах напълно само програмата. нашите родители и брат ми, да нямаше как да ни помогнат финансово по никакъв начин към този момент. А, обаче нали, не, не, ме изпряха и даже ме окоръжиха, което беше готино. Не, не казаха лоша дума, Абе, бе, това е много глупава идея, пази си колата, живей си живота. нали? нямаше такъв филм въобще към този момент. И така почна програмата а, и вече бяха втора година от програмата, 2011 се случи още по-ентусизирано тогава вече, нали, беше по-лесно, защото нямаше какво да ме изненада в последния момент да, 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 се случи нещо покрай лекциите, лекторите и така нататък. Uh, Почна да търся партньори на програмата. В, третата, в четвъртата мисля, година на програмата намерих на вече партньори финансови, които да помогнат да и да финансират. да ги назовеш, прецениш. Да, да ами, е, голяма, Просто с... конкретиката е, че хората може да кажем благодаря на хора, които са... Да, абсолютно. Ве, много огромно благодаря на Америка за България, защото всичките организации, към които се обърнах mm -hmm. да помогнат, за да финансираме Space Challenge и да направим следващата стъпка в развитието и те бяха хората, които откликнаха и до днес съм много благодарен. И другото, което е още по-голяма гордост, е една от най-големите сателитни компании на планетата реши, че Space Challenge е много добро много добър инструмент за подготовка на техните кадри и станаха основен спонсор на програмата InMarsat. И wow. те направиха конкурс във всичките си звена. Това е компания, която генерира милиарди. И направиха конкурс от топ талантите вътре, които работят в Inmasat, да дойдат в България, за да ги тренираме. И ме даже видя в интернет самото им преживяване в България. Уау. Така че от нулата програмата почна да се разбива бая сериозно. В годините аз пак, ами, извинява, че не знам точно, не си спомням сега коя година, кое беше. Защото просто при нас динамиката е толкова голяма, че и съм много сбъркан с дати. Динамиката сигурно... е толкова голяма, че един бърз проект е нещо между 5 и 10 години. Да, <съща> да, <съща> да, <съща> точно. И, и така и всъщност в първите 4 години на Space Challenges наистина намерих част от хората с които просто седнахме на маса и казахме хора дайте да пробваме. В <съща> смисъл ние седнахме много стратегически на маса с бутилка уиски, ако трябва да съм честен, за да не го готваме. И към края на бутилката, защото не сме и много големи пиячи, но сме големи оптимисти и наш, как човек става все по-голям оптимист с всяка глътка, <съща> решихме, че ще се става, <съща> ще се прави космическа програма и нех един апартамент, таванско помещение в близо до Витушка. И започнахме, започнах, когато накупихме един куп най-елементарни най мебели. техники, мебели от Икея, едната маса не можехме да вкараме, защото беше по-голяма от метата, беше някакъв болен цирк. И така за по-спомната всеки от момчета, те бяха добри инженери и всеки от тях донесе от нещо и то от къщи, от, къщи, от, от, домашната работилница, защото един добър инженер винаги има работилница от тях, нали въркшоп, някаква, някакъв върк, вид въркшоп. Докараха в офиса и така започна програмата. И, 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 тогава вече пък започнах да търся. Това е началото на е също. Да, на, за, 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 започна да търся инвестиции, защото с много успешно и трябваше пари. Ние не можехме да издържаме mm -hmm. проекта по никакъв начин сами. И аз все пак имах голяма, а, нали, голяма его за себе си и разсъждавах по един абсолютно а, а, идиотски начин. Аз си представах, че космоса за мен беше абсолютно очевидно, че е бъдещето, абсолютно очевидно. Очевидно е, че се случва шип в космоса и че частни космически компании ще, ще играят изключително по-важна роля, mm -hmm. и то в рамките на следващите 5-10 години. Очевидно е, или очевидно даже че в момента цивилизацията ни зависи изцяло от космически технологии, макар че да не го съзнаваме, защото просто не ги виждаме. Сателитите са горе и ги имаме като даденост, като, като магия, за да има хора, които смятат, че Земята смята е плоска. След това не разбираш. И, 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 и въпросът беше, че представи си модерна цивилизация без навигация, без комуникация, без наблюдение на Земята от космоса, без метеорология, то един самолет не може да излети, един кораб не може да плава в, в морето без, без космически системи. В момента транзакции, финанси, не може да се случват без, без помощта на сателити. И, и за мен тия неща бяха учебийни факти. И си правя презентацията, свърхна професионална най-вероятно, и отивам, по, отивам да разказвам романтичната история на нещата на си, на, на фондове и на различни инвеститори. Бях направил листа от близо 40. 40, нали? Различни заможни да. хора, инвести, инвеститори, ангели, инвеститори. ангели, инвеститори. Да. И, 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 в моя болен мозък си представях, че най-големият ми проблем е, че тия неща, които им предлагам, са толкова очебини. Взимаме група, имаме страхотна група инженерия, ако я скалираме и използваме инициация на технологията, може да сме едни от първите в сектора, които да направят универсална платформа сателита, така че да не се налага да модифицираме сателита всяка следваща мисия. И тъй като е толкова мъничък сателита, той е лети като вторичен товар на всяка ракета, което означава, че изстрелването му е без, безумно по ефтино отколкото големия. Тоест, да би гай pays the бил, нали, големия играч плаща сметката с големия сталит, който го е стрил 25 години и струва 500 милиона. Ние плащаме а, примерно половин милион евро, за да качим нашия сателит на същата ракета и да сме в орбита. Нали? Представяш разликата, че един е платил 50-100 милиона, ние сме платили 500 хиляди. И за мен тези неща са нали Отивам и си мисля, абе най-големият проблем, който ще имаме, е как да отказвам учтиво на хората, защото при такъв интерес, който ще събера, това беше наистина факт, при, при интереса, който ще събера, според мен е, а, а, ще засегна много очитави хора, като им откажа. И от тези четири се разпознаете дали се случи точно така, нали? от, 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 от нали, много категорично не до, до хора, които си, имаха случай, който си извикал храната, в който му казах, че правя сателити и това е той помисли, че съм изплискал. Явно човек се обезпокои за да, собствената си сигурност, най-вероятно. И ме помолиха с, с, с охраната да дойда да, охраната отдолу, за да ме се си, да си, си хода. И изведнъж, нали, се депресираш страшно много, защото си казваш, бе, това не мога да бъде. Аз, аз буквално бях, продължах да бъда сляп за в усещането си, че това, което аз виждам като абсолютно но no брайнер решение нали, за сателити, начин по който виждам програмата, как мога да не го виждат тия хора. Нали, не осъзнавам, че просто всеки е добър в нещо и не е длъжен да разбира от спецификата на това, което ти си мислиш и трябва да го представиш по начин, по който да бъде разбрано и така нататък. А и другото, че сигурно голяма част от тия хора изобщо не, не са били правилните за щастие партньори за ендурсата. И, и, и така, и в един момент беше много отчаиваща ситуацията. Вече наистина на ръба нямаме никакви пари. Uh, нали, хората почва да се изнервят дори пър, първичния екип, защото сега, си, честно казано, работи 4-5 месеца, ама напусна си добра работа и се надяваш, че това нещо ще проработи. И, и тогава, пак заради Space Challenge, как Вселената връща, винаги връща позитивно отговор, аз бях супер зле. Направо просто беше, че извъждали 38-39 срещи, сега не съм ги бил точно колко, но някаква абсурдна на нали, представя, че 48 пъти се готви за срещи в рамките на тия месеца и само не, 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 бе ти идиот ли си, утли си, бе моля ви, чакай малко само да извикам охраната, нали? За така, така свършиха нашите срещи. И, и, покрай това, че се дадох Space Challenge и тя се разви наистина още тогава като доста успешен модел, а, поне в рамките на това, което се опитвахме да направим, а, ме поканиха на сбирка на, на предприемачи, които се занимават с образование. И както си говорим за образование, а, и човека, с който се запознавам, добри от империя а, онлайн, ми, ми казва нещо, ако не се занимавах с софтуер, мечтата ми от дете да се занимавам с космически системи. Нали, с космос. И той е супер фен, беше и на SpaceX, и нали, много аз мисля такъв искрено вълдушевен от темата космос. Обаче аз съм толкова сбъркан, че си мисля, че в този момент някой от моите приятели вече ни прави пранк. шегува нали, се, <сълт> някаква гадна шега и викам тази шега е много много местна, защото нали, тук умирам и мечтата, тия хора са идиоти. Нали, почвам да търся и се хиля, имам му се хиля. И той нали, по едно време е такъв леко нали, задачен, защо нали, реагирам на така дръпнато. И аз тогава знам, о боже, този човек наистина ми говори, не че иска да се е космоса. Да. <laughs> и, и, на следващия ден направихме среща с, с, него, с него и с неговия партньор Мони uh, в uh, Империя. Онлайн в техни офиси, той беше страхотен офис на една от наистина добрите бизнес гради, уникален глед към София. Мисля, тотално различно от 25 квадрата офис, които ние имахме по време. Разпалено им разказвам тази история и те казаха, добре, ние сме вътре. И аз казвам, чакайте, дайте с време, за условия, за неща и те казват, а, не, напиши там каквото смяташ, че е честно и да действаме, вярваме ти. И така започна проекта, нали, който от, от контраста всички така, не до, до другия контраст, който той казва, просто за нас това е gentleman agreement, вярваме, че наистина ще, ще се опитате да направите това, което а, искате да направите. И така wow. и, и така започна Endurosat, нали, с, с, с ангелска инвестиция, така че а, после продължи живота на компанията. А, още 5-6 месеца скалирахме екипа сериозно, взехме един топ нов офис, пак апартамент, ама 120 квадрата и да превърхме кухнята в радиолаборатория. Трябваше да изключва микроволновата, като, ама, като и, а, използвахме анализатора, защото той той влияе на нали? смущения тия хората в блока си мислихме, че за път някакви терористични организации или какво правят тия хора в, в този апартамент, нали, лист и, и, и може би на 6 или 7 месец, след като вече бяхме партньори с Мони Добри, те ме запознаха пък с следващите ни партньори с Иван и Боби. Те имат една от най-успешните финтек проекти в, в Европа. И буквално по същия начин, след може би час и половина разговор с, с Иван в неговия офис, Uh, още две срещи с тях, в рамките на същата седмица те казаха да гласуваме ви доверие, действайте и, и така станаха партнери. Всъщност това, че такива хора помогнаха и то на абсолютно доверие, те, те нямаха някакви скрупули, нямаха някакви скрити амбиции, нямаха mm. някаква такава щеслава визия, че веднага трябва да изкараме едни пари, за да да хайпваме, да си говорим глупости, нали? това което много аз по принцип не съм фен на, на такъв тип проекти. А, това адски много ме окрили мене, че всъщност посоката е вярна и то точно беше в такива даун моменти, когато виждаш, че за проведен път свършват парите, ние работим много силно да направим първите ни системи и неща, обаче то не се случва като магия, не може да се седеш космическа технология от нулата сам, без никой да ти е показвал, буквално от бял лист хартия да всичко започна в Endorsat. Нали Това хората може би не осъзнават, че до ден днешен е една от съвсем малкото компании на планетата, в които всяка част от нашата технология е създадена от самите нас. А от, от дизайна на, на платките, механиката, всичкия код, от най-базовия, basic embedded level код, до операционните системи, до начина по който ги управляваме през мишен uh, контрол. Всичко mm -hmm. от е създано от нас. И всъщност ние в момента сме една от uh, водещите full stack, така наречени компании, сателитни. Тоест сателитна компания, си... която не зависи от никой mm -hmm. друг, за да може да направи космос, космическа мисия възможно. Wow но, това, но това костваше 7 години а, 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 нали, невероятно, а, невероятно, количество провали, а, проблеми, а, когато работиш постоянно на Аз не знам дали хората да си дадат сметка, нали, а, когато си казвам, работете здраво, обаче, а, когато съм забелязал, наистина, за да можеш да положиш, реално, да, това да можеш да, да положиш реално усилие, продължително време е много трудно. И, и в процеса на ставане на Друсат видях как изключително умни хора в други сектори се отказваха, точно защото са прекалено интелигентни. И в този момент, в който си интелигентен, ти виждаш всичко, което може да се чупи непрекъснато. А аз съм си тъпо парче и съответно не съм виждал всичките рискове. Uh, имам uh, uh, като конска пати, съм имам една визия, знам, че нещо се щупи по пътя, но, но, но вярвам абсолютно, че, че моделът ни е правилен, че това, което правим, има огромна добавена стоеност. Ако успеем, правим космоса възможен за хиляди нови компании. Това е факт днес и съм страхотно оптимист. Още повече съм оптимист за да следващата стъпка на компанията, за нея мога да скажем малко. Обаче това ми е помогнало, че просто от незнанието, липсата на знания за този сектор, какво <съща> може да се щупи, ни е помогнало в тези тежки моменти, защото ако сме били с огромни опит от голямата компания и ни видиш в кухнята, че изключва микроволновата, за да видим дали ни работи радиото, нали ще осъзнаеш, че бе, бичу, е, тая работа няма да я бъде 100%, а пък тя тръгна напред. <съща> Добре, разкажи ми в момента в какъв етап сте, имате офиси в Италия, в Франция... Направо. А... Уау, нали От едно малко. От сега. А, ми, от... Офисите ни там, те първо ги развиваме. имаме хора. Нали? Има физически хора там, но, но, но те са малки офиси. <сък> в момента имаме няколко хора, които занимават с бизнес девелопмент И в момента скалираме групи от системни инженери на местата, които <сък> се развиваме. Визията на компанията беше и, и все още е да, да направим космоса достъпен. Тоест, ние вярваме, че достъп, нали, лесният достъп до космически данни ще направи света около нас доста по-добър. Защото ако имаш информация какво случва на твоята улица на дневна база, представи си Google Earth на стероиди, отваряш го обаче виждаш какви са ти, какъв ти е карбон футпринта на твоята улица, нали колко въглеродни емисии, какви вредни газове, какво се случва, колко трафик имаш, но това да го виждаш с рефеш тайм от няколко минути за, за, за зоната в която тебе те интересува, представи си импакта върху един бизнес малък, който се замена с логистика, върху авиационен бизнес, върху морски бизнес, да направиш възможен Достъпа до информация от космически данни на малки и средни предприятия от целия свят, което в момента е невъзможно, тъй като мисиите струват стотици милиони, mm -hmm. някои с десетки милиарди. И естествено. Консуматорите на тези данни и на, на, на информацията от тези данни е, е пряка. Преките е, е, консуматори са най-мощните правителства на планетата, огромни други компании, защото те могат да си позволят uh -huh. Коста да плати стотици милиони за тази услуга. Нормален малък бизнес не може. И нашата цел беше: а, а какво ще стане ако цената на информация от орбита? стане достъпна за малки и средни предприятия от целия свят, те да си решават сами проблемите. Тоест, ние да направим един data marketplace с данни, които се генерират на, на буквална минутна база от космоса за метеорология, космическо време, за наблюдение на Земята от космоса във всякакъв вид спектър на светлината, от инфраред, хиперспектър, до, резолюции до видим спектър на светлината, до утра Най-големия най чалендж, който трябваше да решим в, от една страна в индустрията, mm. от друга страна. Ако си представиш какво означава да вземеш космически данни, това е процесът е страшно сложен. Трябва да направиш космическия кораб сателита, трябва да сложиш в него полезния товар, трябва да го тестваш, да го квалифицираш, за че е годен за изстрелване. Трябва да направиш с ракета носител контракт. Не знам, че, че това е с едно подписваш балистична ракета. Мисля, контракта не е. Хай, здравей, аз съм рай, че дай ми договор за SpaceX. Трябва да имаш честото... честотна лента за излъчване на информация от космоса към Земята, разрешена на международно ниво. И всички тия неща са част от така наречения сателитен на, сателите на chain, нали? И, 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 всъщност като замислиш, че и после трябва да имаш е, антени на земята, които да тракват и да приемат данните. Трябва да имаш разрешение и за, техните функци... за, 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 тяхното функциониране. И да ги построиш една такава антена, нормално струва между половин милион и 5 милиона, зависи колко ще сложна системата, която да правиш. И колко данни ще искаш да приемаш в орбита. Когато изстреляш сателита, трябва да съживиш тази система в Орбит, Трябва да си сигурен, че тя работи добре и чак тогава започва реалния оперативен живот, за което ти трябва 24/7, ти да имаш мишън контрол. С хора, които наблюдават тази система и командват за всеки един момент. И ние, разсъждавайки този supply chain, прави нашата мечта невъзможна. Тотално невъзможна. Мисло, нали, само откъде mm. я описвам, разбираш, че това е нещо, което е, коства десетки, ако не стотици милиони, в най-добрия случай, коства минимум 3 до 5 до 10 години development. Огромни рискове. Тоест, това прави абсолютно невъзможно. Това. И ние почваме да анализираме добре. Коя от частите на този supply chain ние можем да дигитализираме, да е елиминираме като комплексно за клиентите, за космическите клиенти, с които искаме да работим? Започваме от сателита. Окей, можем ли да направим сателита да не е Taylor Built, а да е масова продукция? Тоест, вместо да направим Rolls Royce, ще правим Tesla Model 3. И не само това, ми точно заложихме на една концепция, която е софтуерно дефинирана на платформа. Тоест, да може сателита динамично да променя възможността, е, перформанса на всяка една от системите си докато е в орбита. Да можеш да апдейтваш сателита, докато е в орбита. Да можеш да рънваш в един момент даже приложения на борда на сателита. Това, е, това чупи и друга част от модела. При Taylor Build системата, когато създадеш този сателит, ти го изстреляш, каквото си сложил на лаунчпада, так такова имаш в орбита следващите 10 години като операция. Mm -hmm. При нас това, което изстреляме, те първо почваме да го апдейтваме, да го апгрейдваме, да правим всяка операция негова по-ефишен. Във времето ние самите се учим, никой не ни е учи как се оперира в орбита. И започнахме с идеята да се оптимизираме стълите. После почнахме да гледаме към наземните станции. Си казваме, абе защо всеки, това е изключително загуба на на, на, на пари всеки да си строи собствени наземни станции. Ние защо не направим няколко станции и да не ги дадем като решение директно на всеки наш клиент. Тоест, ако ти искаш да изстреляме твой сензор или твой сателит, ти даваме нашите наземни станции. После отидохме, така че ти трябва да купуваш наземна станция, която струва много пари. И я имаш готова, тя е с лиценз за използване, което е много важно. Yeah, от друга страна, почваме да създаваме, добре, 21 век не вярвам, че на някой инженер мечтата му е да стои пред един екран и нищо да не се случва и той да стои просто да гледа цикли. Защото това просто не е, не е, добър, не е добро инженерни решение по никакъв начин, а да го имаш в рамките на, на 24-7 смени през цялата година, коста за нашите клиенти ще е убийсан. И това, което създадохме, е дигитален мишън контрол. Тоест, нашия мишън контрол е директно върху клауд и може да го достъпи съответния инженер, който иска да оперира да със може да го достъпи във всеки един момент. Естествено, имаме си нали, нашите си процедури за security и така нататък, но може да го достъпиш от всякъде, стига да знаеш как. Което улеснява ти да не ти трябва мишен контрол, който някой си 24-7. И ако получаваш данни и, да, и, може да направиш тракинга на сателита и на системите на земята, антените автоматизирани, които ние направихме, не предполага, че някой трябва да стои нон-стоп и да гледа един на екран. Защото това наистина не е добро mm. решение. И, всъщност какво става? Когато сателита а, а, изпрати данни или когато има какъвто и да е проблем, ти получаваш инстант нотификация и тогава отваряш, когато ти си със свежа съзнание и знаеш, че трябва нещо да се решава в, в процеса на тази Така че ние дигитализирахме тези мишен контрол, направихме собствени антени. За, когато дигитализирахме мишен контрол, не осъзнавахме и по-късно разбрахме, че още по-добре сме се справили за късмет, защото осъзнахме, че това и по-добре, защото просто беше лаки и коинсиденс, беше на късмет че всъщност вече имаше изградени големи мрежи от антени от много по-скъп тип, много по-добър тип антени, по-скъпа -по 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 технология, чрез които ние можем да свържим нашия мишън контрол. И всъщност може да дадем колкото си искаш път и комуникация с твоя сателит в орбита през нашия мишън контрол, като ти сам си букваш колко път искаш да комуникираш с него автоматизирано, а, плащаш си за използването на тези антени и въобще не се занимаваш къде е сателита, коя наземна станция си говори с него и така нататък. И накрая осъзнахме към 2018 година, след като изтряхме първия сателит, пуснахме от телеметрия заедно с Одата на радостта, защото решихме, че ще се правим на оригинал, нали? Казваме, сега само да пускаме телеметрия за състоянието на вътрешните семи сателита, ще е прити Боринг, нали? Ще е скучно. Дай да пуснем Одата на радостта. И това, което направихме, беше наистина забавно, защото като, като направихме, като го пуснахме, ние бяхме отворили сателита и комуникационните канали към аматьорски, любителски, радиолюбителски частоти. И стотици хора от целия свят слушат роза на радостта. И тъй като старичето го бяха пуснали от Международната космическа станция, а, те си мислиха, че станцията на розата, защото в началото тя не се беше отделила толкова да, далече старичето от станцията. И имаше даже в Твитър коментар, в пичове кой пуска на станцията водата на розата. И така. Така че, но до 2018 wow. вече а, визита ни, а, визита ни а, порасна. Нали, ние придобихме опит, придобихме малко повече самочувствие, екипа ни стана страхотно по-голям. Аз много се годея, че в момента в Еннурсата работят над 100 човека, които всеки от тях е по-умен от мене. Полага невероятни усилия, за да има България една от най-добрите програми технологични за космос. Без да сме използвали никога, никога един лев от държавата, нито за образователните програми, нито за създаването на Еннурсата. Но с гордост си плащаме данъците. И, и, когато когато 2018 стрех научихме страшно много проблеми, имахме, научихме един тон неща, докато работеше с тарицето. И решихме, добре, следващата ни поколение трябва да е наистина толкова флексабъл на софтуерно ниво, че да наистина да е летящ сервер. И не само това, ами, да го предложим на различни клиенти, да, да обединим различни наши космически клиенти в същата мисия, в една и същата мисия. Тоест, вместо да трябва да правим сателит за всеки клиент, специфичната му мисия, дали е камера, ще лети, дали ще лети метеорологичен сензор, да направим първата споделена услуга за космос. Тоест, Uber in Space. Буквално да казваме, виж, дай ни твоята камера или сензор, ние, ще, ние ще, ще се справим с целия друг чени неща и след 6 до 8-9 месеца ти почваш да си генерираш данни в клауда директно. И сме елиминирали целият този сектор като комплекси за теб, ти все още си космически град, защото имаш космическа система в орбита, която е твоя, но за сметка на това не си преживял нито един от ужасите на нормалната традиционна космическа програма и това е първия сервис в света, в който ние го предлагаме на фиксиран кост. Той е за първи път в аероспейса въобще ние предлагаме услуга, която е с ясна цена, на годишна база, същия модел, който ти си плащаш на GSM оператора за телефона, мешната такса. Нашите космически клиенти плащат на Endurosat годишна такса, за, за да uh -huh. се получават данните в клауда. И, и този Не, модел бе. наистина промени изцяло начина, по който гледаме на сектора и в момента наистина придобихме съм чувство, че искаме да трансформираме целия сателитен сектор в Data Streaming Service. И всъщност като качваме максимално количество сензори на максимално различни играчи, на минимално количество uh, сателити в орбита. Първо, това ще бъде най sustainable програмата на момента, защото предполага минимално количество изстреляни сателити. Всеки от тези сателити ще се използва и ще се споделя между, като ресурс, като летящ съдър, ще се използва процесинга, комуникацията и операцията между различните сензори и е на фиксирана цена, която е около 10 пъти по ниска от това ти сам да само си изстреляш мисия, дори ако Андрусът направи за теб Тейлър Билтс мисия. Wow. И всъщност идеята ни беше, че ако успеем да качим тези сензори, които вече правим успешно и първата мисия в орбита с един от основните е, че един от първите ни клиенти, IBM, и техните алгоритми всъщност направят, правят тези типове визуализации mm. на данни и процесинг в орбита, че всъщност представяш се, ако имаш само няколко десетки малки сателичета, летящи толкова ниско около Земята, че те не могат да направят космически букук. След петата година на операции в орбита те пропадат към атмосферата и изгарят. Те нямат, няма как да създаде нещо, което е голямо колкото микроволнова печка на космически букук. Обаче само с няколко десетки такива старичета в орбита, ако имаш по едно и също време, имаш стотици сензори, които за една и съща територия ти дават на минутна база информация, които ти не си представял, че можеш да събереш на място. Да знаеш как, Uh, поведението на Слънцето афектира за деня атмосферата, как атмосферата се променя за минутата и как атмосферата афектира територията. И сега си представи просто това, като го отвориш с един sample API към много по-умни хора, които да създадат приложения и да използват yeah. съществуващи машин learning алгоритми само за да могат да визуализират информацията от тези данни, изведнъж ти си махна от цялата бариера космос, не космос, защото uh, за, за нормален човек, ако си, имаш приложение, което ти казва какво да направиш в твоя бизнес, ти не си длъжен да знаеш че това минава през много сложна инфраструктура от сателити, операции, дигитализирани hmm. мишен мишън контроли. Тебе те интересува да си отвориш приложението и да, да свършиш нещо полезно за твоя бизнес, което ти да донесеш още по-голяма добавена стойност чрез труда си на обществото. Да, само искам uh, API да го обясним на хората, които не разбират. Това е интерфейс, който позволява на две системи да си комуникират. Най-по-най-простия начин. Това е следващото ниво, това е следващата услуга, която ще предлагате? Споделените сателити? Ние вече предлагаме. Това първата, първата система в орбита успешно от последните 100 дена и си работи с клиенти вече. Wow. А следващия сателит заминава в орбита и го изстрелвам пак с SpaceX след 45 дена. Добре, а какво предстои? И след, за... след, след, след още 45-50 дена изстрелваме 3 сателита след това. Така че ние започваме пейс, при който на всеки 45 дена до 50 дена ние имаме сателит в орбита. И дори това ми е гордо, защото представи си колко са компаниите на света, които могат да опират с такъв пейс на, на сателитно ниво. И това са системи, които ние трябва да сме ги измислили, Създали. И а, в момента да завършваме първата ни, това ни беше голяма мечта, в края на септември отварява и първата ни лаборатория за Spacecraft Assembly и Space Qualification на Балканите. Това ще е място в, наша, внаш... в нашата сграда, където ще затворим целият цикъл от създаването на една система до тестването, до сгубяването и през вратата отива към SpaceX за изстрелване, което нали, ще скаси още повече този supply chain. Добре, а, казахме нови офис, всъщност аз съм бил на гости и пространството е уау. А, от 20 квадрата на Витушка през 120 квадрата е апартамент. Сега сте сграда на 5 етажа. 7. На 7 етажа и само за вас. No. А, която е на всеки етаж има. Е, тя е от различна, хиляди тема. квадратни метра, да е малко по-различна. Вау, wow, направо е вау. Wow. Yeah. Аз а, аз си мислих, че вие сте в един офис, когато имаха Да, да среща не се заболяваме, с... защото когато ни идват на гости, когато ни питат на кой етаж вие ефир. На ефильват. кой етаж, да, да. Аз си викам <laughs> тук, вие вие на кой етаж сте, и понеже срещнах с Делян на входа и той е. Значи, цялата сграда е за нас. Аз бях такъв. Вау! Еми това е труда на много много хора. Да. Същност дори днес че седим в, в, в Гелава в едно прекрасно място и обучаваме хора от 11 държави М -м -м. А, за, за космоса и а, имаме възможност да го правим. Това. това е съградено и всеки ден се изгражда от труда на тези стотина на човека които работят всеки ден с вярата че можем да направим космоса възможно. А, 100 човека сега. Да, с Търсите ли, 10, 10, 10. Тър търсите ли а, свежи попълнения за екипите си, дали в България, дали пък българи, които живеят в Италия или в Франция и биха искали или се интересуват от това, което. Да, има... ние в момента имаме над 27-8 отворени позиции все още, като wow. най-много в инженеринг. надяваме да намерим допълнително колеги в Embedded Software, в Cloud. В момента създаваме страхотен екип в radio Engineering. Има страхотни, страхотни позиции и хубавото е, че при нас работата е изключително приложена и всеки от тези хора е архитект на труда си в края на ти виждаш това, което създава, да създаваш заедно с екипа, да го виждаш как се изстрелва и как работи или не работи в орбит. И презвикателството е много голямо, ние имаме много спартанска култура в компанията, <съм> не съм никой, когато създахме компанията от нас не е фен на това да се галим по главите, да се хвалим, че имаме масаж в офиса и някакви глупости, според мен, които да те разконцентрират от, от мисията и визията на, на един бизнес. Ние вярваме, че бизнес а, може да бъде успешен само ако нашите клиенти са успешни, първо, и второ, само ако е, е, създадеш наистина силен екип, защото без, без екип компания няма. И аз много се гордея, че от тези над 100 човека, които работят в сад над 45 са дошли от нашата собствена програма за образование в рамките на тези 13 години. И това е една метрика, която е невероятна, защото ако замислиш, ние сме си създали собствена екосистема от неволя и с късмет и много трудности. И всяка година ни коства невероятно много усилия да, да, да поддържаме програмата, но не я апгрейдваме и апгрейдваме до момента, в който до 2-3 години искаме да създадем и първия наистина добър университет за роботика и космически технологии в България. Асоциацията, професионалната асоциация на роботика и автоматизация в България и Крис Михайлов, а, нали, това са други приятели на подкаста и даже съвсем скоро, нали, поне снимаме в септември, а, нали, имат и роботик Strategy форум, сигурен съм, че се познаваше с тях. Ами да, чува се, Ниса, не сме. С, с огромно удоволствие нали, бих направил този контакт, защото смятам, че а, може би пък има, има, нали, има начин да, да правите неща заедно, защото аз вярвам в това да се събира вълтран колкото се ами, може. Концепцията да. ни е много, много нетипична. Ние искаме да направим, да статираме ця, целият цели проект, да до 2-3 години искаме да, го, да сме го направили, ако mm -hmm. наистина целите да го започнем. А, да е университет, с който започва с магистърска програма за космически технологии mm -hmm. и космически науки в която 90% от времето в двете ти години е прекарана в практика. И искаме да поканим няколко от много сериозните mm. сега модерни, в смисъл добре работещи и скалиращи бързо компании в нашия сектор. И буквално, когато дойдеш в този университет, тебе те те хвърлят в един от хангарите и ти казват, ти какво искаш да правиш? И той казва, искат да правя сателитни технологии. Добре, хангар номер 3. И там има две компании, които реално им даваме ресурса да използват центъра, безплатна база на която да, да разработват, замяна това техни инженери да подготвят нашите кадри, директно да ги хвърлят в боя. Защото в ScaleUp, както е и Indurosat, всичко се чупи непрекъснато. Това е най-интересната, но най-кофти фаза на една компания, защото когато скалираш много бързо, Uh, компанията почва да се чупи по шевовете. Нали? Чисто организационно трябва да се преструктурираш, когато едно е да си 10 човека, друго е да си 50, друго е да си 100. И ти винаги пос... uh, uh, назначаваш, uh, след като се е случило, Не, че актиш. трябва да направиш някаква промяна. Uh, защото в такава компания инженеринга, всъщност разбираш каква е разликата между да направиш един прототип, да направиш 10 системи и да направиш mass mm production. -hmm. Това са, нали, има уникална разлика в това нещо. И си паси един млад човек, който идва, хвърляме го в боя и две години той работи с, компании, които със сигурност ще види точно неработещи модели и работещи модели, но работейки с отец. А цялата фундаментална знание ще си го наваксва в онлайн форма, която в момента вече разработваме. А, където разбира се, че имаш нужда от фундаментални знания, но, но ако, са, ако ги търсиш, защото ти трябват, а, ще имаш мъчително по-добри резултати според нас, особено за инженеринг. И искам да видя какво ще стане с един инженер, ако го хвърлим в затворено пространство в университета хем в uh, safe heaven, нали? хем е в пространство, в което е безопасно да фейлнеш, хем реално работиш с топ компания от целия свят в тях, в кухнята им и разбираш какво, докъде е стигнал космически сектор към този момент. И а -а -а. представяш си след две години как ще излезе този човек. Той няма да излезе с дипломка, той ще излезе, да, с дипломка, но ще излезе и с познание и с uh, бойна готовност да, или да преследва собствената си мечта, или направо да се присъединява към някои от тези компании. Спеш челенджес на стероиди. Точно това ние така го наричаме. И даже е... мога да кажа нещо, което не, не съм казал цяло, но, но ние се преборихме и за марката European Space University, вече я, е, я е, имаме и искаме да, е... да, да така да кръстим университета, защото искам да го отворим към целия свят, не само към България. Страхотно. еми поздравления, аз даже ме страх да те питам какво е успеха за теб, така че ще оставя въпроса за по-нататък. успеха за мен е като ставам в 5 те да не плача преди работа. <сък> <сък> Ако стигна до този момент, добре, <сък> че <сък> <сък> нещата са. Тук аз трябва да дам малко контекст, защо отговаряш така. Де. А когато се подготвях за първата ни среща в. А, ние се срещнахме на тук там кошер, мисля, че преди две години. И запознахме се. Ти подозирам, че покрай другите хора в знаеше за подкаста просто разменихме някои думи и казах ти, че се радвам да го стоиш подкаста. Точно бяхте взели финансиране от Европейската банка да. и съответно аз те поздравих за това. Бяхте в един едно хале с Dronamix, с Kinetic, с още няколко много готини компании. Хубаво мисля, че бях там. И ти дойде в рекърсив. И аз трябваше да се готвя за интервюто и си бях пуснал едно твое участие а, където ти сподели какво е Space Tech, т.е. Какво, какво, е стартъп в а, космически технологии. А, и метафората, която използва е, това е просто като да си бебе отново. Ставаш 5 часа сутринта и започваш да плачеш. Да, за затова това, това е отговор, нали? Даваме контекст на хората, ще отговори така. А, но, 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 наистина, просто е вау. Ефекта вау е, както ти каза за програмата, където гледаш само вау навсякъде. Нали? Аз се чувствам така: вау, нали, в България е създадено от белия лист е създадено нещо такова, така че поздравления. А, разкажи ми за 13-то издание на Space Challenges и именно на космическите предизвикателства. Всъщност тук са участници от 11 държави, както ти вече сподели, а, а, какво се какво, какво, какво случва тук в Гела? В Гела имаме 6 отбора, 30 човека от 11 държави, работещи в 6 uh, отбора. Uh, всеки от тези отбори има предизвикателство. Само където... в момент, как кандидатства тези, къде за да са тук, как ги подбирате? И какъв е процеса, докато са... Да, да. процесът е доста, доста е, нали, стандартен. Е, имаме собствена програма за образование онлайн. За да кандидат в Space трябва да си минало минимум треш от няколко лекции mm -hmm. и да си измина някой изпита онлайн в нашата платформа, за да сме сигурни, че поне имаш някаква съвсем базова представа от нещата, които искаме да ти преподаваме в рамките на този интензивен месец. След това кандидатва с CV. Имаме интервюта с всеки кандидат и селектираме най-добрите от тях. Каква възрастова? Между 18 и 25 години. А, като понякога, както всяка е година правим, разбира се, е... Изключени. да, изключения, защото понякога има хора, които са на, по 16-17 години, които са супер машини и, искат да, и просто виждаш как им, им, гори в погледа желанието за космоси. Не може да го спреш този човек да, да участва, ако е заслужил чрез резултатите си. Програмата е един месец. Тези 6 отбора са разпределени така, че във всеки отбор има по 5 човека, чийто опит е напълно различен, но общет, общо събрание им опит би трябвало да им помогне да се справят с задачата. В началото на проекта даваме ти задачата, даваме ти Box of сензорс и чакаме да се справиш. Междувременно в Геладо и доха. Над 15 водещи експерта а, от целия свят, от последния изпълнителен директор на, на Европейската космическа агенция до директора а, в центъра на НАСА, в който аз а, се учих на, преди много много време, а, до хора, които им преподаваха от MIT, System Engineering на, на Space System Engineering. И, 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 но, но лекциите, първо, от уникалното, че тези хора идват и, и им помагат в контекста на създаване на проектите. И второ, неформалната среда, която сме създали, помага на, на, тези младежи да си говорят това на on с тези хора, които иначе не биха ги били. Yeah, много малко вероятно да срещнеш такъв човек на улицата да, го, да го познаеш, нали? особено в София, камо ли в село Гела. И, и, всъщност по време на програмата всяка седмица имат из, изпити, трябва да вземеш 70% резултат на изпита, иначе си тръгваш. Нали? Условията при нас са много сурови. Тоест екипите намаляват. Да, екипите 5, намаляват. 4, 3, да, да, точно така. Екипите и хората намаляват. Но, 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 но смятаме, че това е честен модел, тъй като ние пък сме им предоставили абсолютно всичко а, в програмата, безплатно за, за кадетите. И но се нали, дори когато дойде а, някой а, кадет космически с родителите си, първото нещо, защото в България живееш, нали, ти какво печеш това? <съпираме> <съпираме> едните е, едните родители ми питаха нещо подобно, да, което беше малко. Странно. Но, но, но то е нормално, сигурно. че но, да си, да си, 13 години не са единствените, които са да. дали това въпрос. Не, защото, като се замислиш, 45 човека от, от, нашите, от нашия проект на Endurosat са хора, които са дошли от програмата, включително нашия технически директор, това оправдава всяка инвестиция, направена в, такова, в такъв тип инициатива. И пак казвам, ние го правим скрупулно, защото вярваме, че трябва да има адекватен космос в България хубавата новина, че можем да наваксаме за губенето, защото просто можем да скочим на... там, където са в момента технологиите. Лошата новина е, че технологиите в космоса стават толкова по-адванс непрекъснато, mm. т.е. ускореното развитие на тези технологии, че в един момент липфрогинг, така наречения да скочиш направо на последно ниво, е невъзможен. Един пример ще дам, не можеш да построиш а, нов пътнически самолет а, лесно. Това трябва ти да поколения да създаваш кадри, милиарди инвестиции и същото ще стане да изпредставаш България да направиш старшип. Няма как да стане, просто технически, защото нямаме нито... А... От нищото космически кораб не може да стане. Да, и мене ме притеснява това, че от една страна имаме в момента възможност, още докато ври екипи в този сектор и се променят драматично нещата в сектора, че може да се създаде екосистема смислена и да се работи в правна посока и може да се супер адекватно образование, което да е даже по-добро от от, от, от топ образованието на планета, ако е направено практически насочено. И от друга страна, ако го изпуснем сега като шанс, след 5 години ще е too little late. Защото след 5-6 години вече адвансмат на тези технологии и тяхната сложност и, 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 и новина, че тези технологии стават все по-стратегически, т.е. всяка държава си ги пада и за себе си, т.е. няма лесно да ти даде друга държава познания. Ще ограничат възможността да имаме адекватен космос. Тоест, децата тук, наричам ги деца просто защото са по-малки от мен и от теб, не. Младите хора тук, които са мотивирани, защото са кандидатствали и били са подбрани, и днес ще се. А ще завършат програмата, надяваме всички успешно, защото за да бъде успешна какво? Трябва да бъдат успешни тестовете, които сте им Значи, от една, имат, и, от една страна имат тестове на, на базата на фундаментални знания, на които ние държим те да имат. Uh -huh. От друга страна имат изпит общ в проекта им дали ще сработи. И от трета страна имат индивидуалния си перформанс да работиш в екип. Защо в екип? Защото в България ни учат да сме и всеки да е по-тарикат от другия. И така такъв ни е майнцета. И да научиш хора да работят в екип всъщност е доста трудна задача. Uh -huh. И ние вярваме, че чрез това практическо образование тези хора придобиват наистина hands-on experience и, и самото напрежение, че все пак страха от провал, че можеш да си тръгнеш от тази програма и така нататък. Това е достатъчен мотиватор. От друга страна, сделката е доста кристално ясна. Ние сме ти осигурили нещо, което трудно може да ти осигури дори и добър университет, да се видиш с топ експерти от всички водещи програми mm -hmm. на планета от Харвард, Станфорд, MIT, директори на центрове, които ти споделят истински информацията от, от днес какво е сектора. Даваме ти страхотен, mm. а, страхотен шанс да живееш в на едно от най-страхотните спомена места в България, в, в, в високо в родопите през лятото. Единството, което искаме е да, да, да работиш здраво и да си концентриран и да можеш да пречупиш себе си в нещата, в които не си добър. Това е, това е всъщност и сега тази вечер е презентацията на 6 екипа. Ще ги стримаме в EnduroSat, за да се изкефат много инженерите на EnduroSat, защото тази програма е възможна само заради огромния труд, който всеки от нас е положил в рамките на голямата компания. Mm. Добре, и всъщност а, ние за и малко бързаме да се вместим в два часа, в които да разкажеш всичко, което няма как да стане, но съм сигурен, че има хора, чието интерес ще провокираме и ще започнат да търсят и да четат повече. А могат да ви пишат на, на Endurosat, могат да разгледат отворените позиции, могат да. Имаме страшно много отворени позиции и пак казвам, при нас културата си е спартанска. Ние търсим хора, които искат да си цапат ръцете, които не ги е страх да, не ги притесняват големи предизвикателства, които не се плашат с това, че нямаме страхотно подадена вътрешна структура. И ако очаква някой да дойде да му снесе всичко на готово, най-вероятно то човек ще помисли, че в компанията ни е кошмар. <laughs> а, и е факт, нали? Има хора, които просто не, са, не се чувстват комфортно в среда, в която а, истински трябва да създаваш продукт или услуга в ускорен а, период. И, и, и много вярвам и се надявам, че ще намерим правилни хора, постоянно през, през, през времето намираме все по-читавичите ви хора да се присъединят и може би чрез твоя подкаст надяваме да някой, който има мешата за космос, не го е страх от идеята, че може да е архитект на труда си и не го е страх от идеята, че има много спартански подход към, към работата, може да се присъедини и да, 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 да види. Вярвам в това. Вярвам, че има такива хора, които ще свърх човека. Дали сега с излизането на епизода или след няколко месеца или година-две, а това е съдържание, което точно ще си остане Evergreen, т.е. то завинаги ще бъде актуално, защото подозирам, че няма след нали, година-две да промените посоката, в която компанията да се движи. Така че надявам се наистина, ако някой ам, попадне в Endurosat, много ще се радвам да. А, това е нещо, което мен ме харани и ми носи удовлетворение. Да виждам как готини, мотивирани хора падат точни, на точните места, избъдват мечтите си. А, добре, като завършиш тази програма, това не е ли огромен плюс в твоето CV, в твоята автобиография в, от, от професионална гледна точка? А, програмата за образование? А, Space Challenges. А, когато, когато и ако успеем с общите усилия да направим този университет, за който си мещава да покаже че бъдещето на техническо и научно образование чрез практика изцяло, ако успеем да го да направим до край, а, това си ми е моя легаси проект. Това е това нещо, да. което си ми е моето наследство. Аз така разсъждавам. Да а компанията е място, в което хвърлям абсолютно всичките си усилия, за да направим космоса, наистина достъпен за повече хора и когато видим как компании, които не са си представили, че могат да имат бърз достъп до космоса, чакат на лаунчпада и се вълнуват, че техният полезен товар е на борда на сателити. И знам, че сме една крачка по-напред. Имаме още много какво да извървим като път. Наистина, сектора, в който работим, е изключително тежък, не прощава грешки. Uh, когато създаваш технология от нула, непрекъснато имаш тежки моменти, всичко се чупи в офиса, когато работиш под напрежение, нормално е хората имат uh, различни съдби, на на му случва нещо в живота. И всички тия неща правят нашата задача доста, доста сложна. Обаче съм оптимист, че нещата в края на деня uh, ще проработят още по-масштабно -по и че ако хората в твоя подкаст и по принцип видят нашия пример и кажат, ако този изплискал идиот направи това, значи аз като, съм, като умен и интелигентен човек бих могъл да направя нещо много по-значимо. Защото да. е лесно да кажеш, че някой е лош и че нещо няма да стане и, и, и тоя okay. балкански менталитет ми е невероятно противен. Обаче съм адски оптимист, че всъщност в средата ни има страхотни хора и в крайна сметка и в компанията да търсим тези, които да, да ни помогнат да стъпим на следващото ниво и да мечтаем, че нещата стават все по възможни и все по-масштабни. Абсолютно съм съгласен с теб и всъщност започвайки подкаста беше точно виждайки хора като теб и срещайки хора, които казват то в България няма как да стане, то тук всички са бълъци или тарикати и така нататък и така нататък, ето че а, има хора като теб, има хора като свилени Константин от Дронамикс, има хора като Васил Терзиев, Зарко и така нататък, хората от Телерик Мафи и така нататък и така нататък, да не продължавам с добрите примери, но има много от тях. А, включително и а, Мишо Жоро от SMS Bomb Нали, SMS Bomb е компания, която подкрепя свърх човека и хората в техния екип имат възможността да зададат въпроси на моите гости. А, тъй като сме много закъсали из за времето, въпросът, който имаме е специално от, от, от Мишо Стойчев а, за теб. А, вярват ли инвеститорите в сектора и доколко трудно се набира капитал? А, инвеститорите изобщо нямат вяра в сектора. Особено в момента, когато пазара е в общето в даунтърм, т.е. пазара в момента надолу и, и, хората искат да инвестират само в неща, които не предполагат изграждане на сложна инфраструктура. По принцип, хардверния бизнес е много сложен за инвеститор. Има специфични инвеститори, които искат да, го, да търсят реализация, но са много-много малко скептицизма към, към по-сложни инфраструктури проекти е много голям и ние постоянно имаме предизвикателството на, да намерим правилни партньори в инвести... правилни инвеститори за да следващата стъпка. От една страна, от друга страна, това, което изграждаме е стратегически бизнес. Тоест, нашия бизнес, освен, а, че е печелив, с което съм много горд, което също е много, много рядко в спейс сектора, ние просто нямахме шанс. Тоест, ако ние не бяхме напали компанията печеливша всяка година и да расте като бизнес по два, по три пъти от година на година, ние нямаше да съществуваме. Просто при нас играта е, че всяка година го играем all in. И това е много трудно, защото в един виждаш как си създал нещо, което вече е стойностно и голямо и въпреки това продължаваш да, да се налага да го играеш по този начин. Uh, така че в играта с инвеститорите, особено на мащабите, в които ние сме стигнали, за нас поне е много сложно, От една страна, второ, никой мен лично не ме е как се пичва, как се uh, говори с инвеститори. А, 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 а за разлика от и бизнес ангелите, които са просто страхотни, uh, предприемачи, те могат по-скоро на gut feeling да, да, да приемат идеята. Когато седнеш да говориш с професионален фонд, разговорът е по съвсем друг начин, съвсем други неща ги вълнуват. Mm -hmm. Така че е много, много сложно. В България по принцип няма нито един фонд, който може да инвестира в, а, сериозно в DeepTech, което е също голям пред. Другите в цялата ни екосистема. А, надявам се в близко бъдеще, ако компании като нашата успеят да, да валидират идеята, че има нужда и от DeepTech инвестиции. Защото За разлика пък от а, а, чисто софтуерните продукти, а, да имаш собствена инфраструктура в орбита може би е полезен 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 асет на, да. на ниво страна на ниво Балкани и така. Спрем много ти благодаря, че отговаряш на този въпрос. Uh, SMS Bump са едни от uh, хората, които вярват за човека и подкрепят това, което правим. И съответно, възможността, която ние даваме на техните колеги и хората в екипа е да задават въпроси на хора като теб. И ако някой от нашите слушатели се интересува от това да работи в добра софтуерна продуктова компания, която също се развива, uh, могат да разгледат отворените позиции сайта на SMS Bump и сайта на джоборда uh, на DFBG, където... Естествено търсят не само софтуерни инженери, разнообразни хора, дори аз вчера загледах една позиция за customer сервис и си казах, ако искам, ако трябва да си търся работа, може би ще потърся нещо в СМСБ, защото хем ме познават, хем в customer сервис съм добър, така че дори entry level ниво, ако човек иска да влезе в софтуерна компания. Благодаря ти за този отговор Речо. След, следващото нещо, което искам да те питам пък е нали съответно от другия ни партньор Супер Uh, които се интересуват от това как да направят 100% от бизнесите онлайн, тъй като голяма част от бизнесите още не са онлайн. Uh, имаш ли някакви опити в създаване на вебсайти? Правил ли си нещо такова или uh, какво а, какво Аз се гордея, да че Endurosat дигитализира огромна част от космическия сектор. Uh, но нямам никакъв опит в самия аз в вебсайтове и приложения за телефони и, и неща, които са mm. по-скоро свързани с побивната индустрия, така че там не мога да дам много добър съвет. Супер. Добре, просто в, оказа се, че първите няколко госта, които попитах по темата, всички си бяха правили сайтове и това беше много, а, много, много удобно, но а, все пак супер хостинг са си място, където хората могат да. За, за, за нас един интересен факт е, може би, който е, всъщност се гордем. Начина по който пробихме в нашия пазар беше чрез нашата веб-страница, защото бяхме първата стритна компания, която се осмели да даде техническите параметри на системите си публично и цените, което и до ден днешен абсолютно никой не прави, което е супер, беше супер странно и задачаващо сектора. И всъщност този тип а, а, нали, а, прозрачност, прозрачност която създадохме, Uh, доведе до първите ни клиенти. Също те, те ни намериха нас, а не ние тях. Ние нямахме uh, активен Salesforce в компанията първите три години, от коя, в които бяхме на пазара. Ти си бил, бил продажбите. Е, не само аз no. а един от две мъчета от колфаундри също започнаха с нас, но, но реално ни нямахме, нито сме знали как се продава, нито някой от нас е органически добър продавач. Uh, и всъщност чрез веб-сайта ние придобихме доста голяма популярност в сектора, защото хората казаха за първи път, вау, не трябва да подписвам 6 месеца NDA, само за да получа quotation, нали, оферта, оферта с цена. И така че със сигурност има огромна стойност това да имаш добра, добре представена компания онлайн. Супер, много ти благодаря за тази да валидация. А, аз също се опитвам да развивам свърх човека и там хората намират да ценна информация, но не Нали, несъпоставимо ценна с, с вашата и това, че правите нещо тотално различно от сектора, наистина нови откроява, като може да го комуникирате, това определено е бонус. А, благодаря, че казваш това. пък супер хостинг дават много добри решения за хора, които нямат опит с създането на веб-сайтове, са One Stop Shop и най-големия български хостинг провайдер, поне нали, в, съм, в страната. А, ще те питам, като каза, някои от парите ни клиенти са ни мерли през сайта. С колко клиента работите в момента? Имаме над 150 и няколко клиенти в целия свят. Значителна част от основните съзвездия също са ни клиенти, от съзвезди за сателити. Нашия бизнес започна отначало с, с продажба, разбира се, на подсистеми за сателита, След това натрупахме опит да, да, да можем сами да сгубяваме цели и старити и напоследък продаваме доста повече цели сателити старити, отколкото подсистеми. И последното, което сега еволюирахме, е тоталният шифт към тази споделена услуга, в която даже не, не искаме да продаваме сателита, Ти казваме, Дай ни твоя сензор и WeTech доресна, радоресна. Ние ще решим целият саплачен за теб. Това е така наречен Constellation за сервис? Да. Имаме, okay. имаме две, две услуги. Едната е споделена стритна услуга, която на борда ни стрит можем да, да изстреляме няколко клиента. И интересното е, че може тези клиенти даже са от част от, от различни съзвездия. Тоест, ако един клиент иска да изстреля 20 или 50 камери в орбита, а други иска метеорологични сензори, ние можем да ги комбинираме в един същата сателит за първи път. И така те не, не, се налага да сложат в орбита още е, безкайно много количество е, сателити. А, може да си комбинират, осво, може да комбинират набора на нашите сателити. И от друга страна имаме Constellation за сервис, която е вече Taylor Build програма, която те първа започваме сега тази година. Ще... Тя вече е обявена, но... Реалната и реализация. И официално нейната премиера е. След две седмици в Париж на най-голямото изложение за космос, със гордея с това, че Ендурсата е един от основните спонсори на ивент. Така, спонсори че... на ивент. <laughs> да. И там ще, ни, там ще ни е премиерата на Constellation за сервис. Т.е. там искаме да представим нова концепция, при която клиент, който иска да доставя конкретен тип данни от орбита да може да си направи оценка какво му е необходимо като количество сензори, на какви орбити, колко сателита и всички тия комплексите, с които по принцип костват месеци работа на системни инженери. На вебсайта ще си за 15-20 минути, ще можеш само да си конфигурираш констелация, да получиш кутейшн, колко ще струва оперативния живот на това нещо в орбита. Вау! Wow. Uh... Значи ние като излъчваме това на деня на бутителите на 1 ноември, значи то вече се е случило. Ами искам се надявам, ние в момента сме в финална фаза, всичко както винаги е на Ще, има... Да информация, да информация. информация в инф, тук към епизода, винаги нали, публикуваме да. линкове. Не, тя а... стане вече активна, но да. голяма част от това, което е голямата иновация в момента още, още, не е онлайн, се надявам до края на септември да, да е реалност. Супер. Ами, пожелавам успех, нали, съдейки по това, което ми сподели. Абсолютно има смисъл нали, надграждането в, в посоката и това много ми харесва. Аз, аз го нямам в моята глава. В моята глава винаги разсъждавам следващото стъпало, на което трябва да скача и какво трябва да направя да скача там. А, може би това си идва с времето и с опита. А, добре. следващия ми въпрос е. А разбира се, аз много питам хората, няма как да ги питам за книгите, които четат. Има ли книги, които би препоръчал, неща, които са ти помогнали? Дали за прозрение, дали за по някакъв начин да разсъждаваш по-по- по-адекватен към проблемите, с които се сблъскваш начин, нещо, което ти е помогнало. си призная, за съжаление за не чета, и за срам че чета чак принцип. толкова много а, книги, просто защото, през целия ден чета новини за космоса, бъстоносово количество имейли, за крайна деня като се прибъря единството, което не искам да виждаме е текст. А, но като цяло обичам да чета и, и обикновено естествено чета в научна фантастика, нали? Обожавам научна фантастика, мраза фентази, нали? Не понасям идеи за дракони и маги. Обичам космически кораби и, и направени с максимална научна обосновка. Напоследък много оригинална книга, която Номи допадна, а, която четох, е на Денис Тейлор. Се казва are Bob. We are Bob. Аха, we are сме Bob. Bob. Не да, знам дали да. го има на. Препоръчване ми е. на българския няма. Не знам дали има на български, български е. да. А, а, но всъщност, идеята е много, много оригинална идея за. За, за изследване на, на, на по-далечен космос. А, такива чисто техни... такива по-философски литератури. може би преди години много, беше впечатлил Айн Ранд. А, а това на свърх е вдъхновено там. и изворът също ми харесва като, като заглавие, но, но, това са книги, които ги четох, нали, може би преди повече от 10 години. Uh, иначе, се обичам и такива чисто исторически книги, но те са си нощни исторически трудове. Нали? Но, но, но честно казано, на последните години много рядко mm. пак казвам, да става. А това си прави времена книгата, която ме вдъхнови да бъда от, към страната на хората, които решават проблеми. Тоест, на страната на предприемачеството и търсенето на решения. Mm -hmm. а, така че, и логото не е случайно е една така препратка към атлас. Тоест, това е свръхчовека е олицетворен по човек, който държи всички проблеми и решения в собствените ръце. Така че, ам, благодаря, че споменаваш. А, наскоро си говорих с Алекс Попов от Юбер. Не знам, познаваш ли го? Да, сте си. А, супер. Та, с Алекс си говорихме на DBG All in One, събитие, на което бях, бях водещ. И благодаря нашите приятели от DBG, че ме поканиха изобщо да изляза на тази прекрасна сцена, това страхотно събитие. И си говорихме за книгите, той, понеже той е задълбал в космоса и изследването на. А, правенето на изследвания под такъв а, висок стрес а, системи които работят а, нали извън а, орбитата и атмосферата на Земята Та си говорихме за Айн а не за Айн а за Анди Уеер Анди да с него имаш част да се запозная така ли да wow. пак в центъра в НАСА когато бяхме на една от, от вечерите в центъра беше той с чел е ли си му естествено да между другото последната му книга също е много готина. Страхотна. е. А, страхотна. Значи едната книга, на която беше супер оригинал, носи с кефих. Втората му книга малко ме на теми не, да. не, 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 не беше моето нещо. А, третата книга обаче, последната е страхотна. Абсолютно не, съм е... съгласен. Аз се препоръчах на Алекс, той се оказа, че Само, не. че а, ще изложи как се казва. за А, да, про, ама, на български. Проект Ave да. Тя паралелно, между другото, Излиза на английски и на български паралелно. Страхотна, наистина. Не, наистина, невероятно. Монката ми подари, а, тъй като ако ти харесва Project Hail Mary, супер ще ти скефи We Are uh, Legion, We Are Bob, се казва книгата на Денис и Телър. Да, да. А, тя също е препоръчена в подкаста. А, Радослав Георгиев от GTM Hub беше човек, който препоръча Project Hail Mary. Аз като огромен фен на Andy Weir покрай Марсианеца си казах, не, не, тази книга трябва да има. За два дена буквално изядох из кориците. Страхотно, фант... невероятна книга. Той много пише точно обосновано, нали, тя е sci-fi, но... нали проверява нещата, за които пише, да. колкото знам са ако, научно ако възможни. Ако, ако, ваще, ако хората във вашата аудитория са фенове на научна фантастика, няма как да минат без Артър Куарк и Айза Казимов. Нали, особено да. по малото поколение сигурно въобще не са ги чували, но а, достатъчно е да прочитат фондацията и Одисейте, космическите одисеи и серията на Артър Кларк и фундацията на Айза Казимов и говоряки си за. за за литература, която е с изключителна научна стойност. Mm -hmm. Между другото, интересен факт: Артур Кларк е един от създателите на идеята за на орбита. Той е и радиоинженер, и физик. Така че просто е изумително да четеш труд, написан на 60-те години, 70-те години, в който припознаваш света, в който живеем 22- или 23-та година. Така че има страхотен извор на идеи, много впечатляващо. Си мислиш как може един човек да, да прозре с толкова кристално, с толкова кристално да прозре а, процеси, технологични и събития в историята, които а, в момента да ги виждаш в, в, реалния живот. Но се заговорихме за прекалено много книги, ще излезе, че сме големи. Че не, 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 ще, ще излезе, че, че те ме много, което няма да е вярно, защото напоследък, пак казвам, Сигурно не чета и по книга на мест. То, то вече не, то е, то е някакво натрупване. Все пак, mm -hmm. нека не забравяме, че от, именно заради тия книги от а, Начко си се превърнал <съща> в, в човека, който. Е... <съща> е, не, аз тогава бях ненормален, сега става, тогава ходих в, в Софийска библиотека и съм си правил фотокопия на. На Цилковски трудовете, за първите, първите, нали, първият квежън за, за изстрелване на ракети, а, всякакви научни трудове Натър Коак Сега а, си, бе, си поръчах а, точно негова. Той е написал и една като енциклопедичен труд, който е много интересен. Не знаех, че го има. ми го Space Challenge, син от лекторите, а, който е чисто научен, а, научна теория за Space Exploration, написано от Артур Кларк. Нали? Mm -hmm. Аз това не го знаех и много ме хвана. и сега си я поръчах и я чакам с да пеем да. Супер. А за мен това е. Книгите са нови светове и те ни помагат да разсъждаваме по, по, по добър начин. Така че хубаво, че, че, сме чели. Нали? Периодът е такъв, че сега не четеш, но това не значи, че Uh, no. нямаш интерес към, към литературата и аз вярвам, че хората с четене и хората, които слушат подкаста се интересуват от книгите, които са препоръчени с това има регистър на книгите кои са най-препоръчените книги в подкаста и с това винаги питам за книги смятам, че те са един абсолютен прозорец към, към света um, Ти си най-близкият човек до Илон Мъск, който познавам Мисло, ако... Но съм изключително далечен от Иван Мъск. <сък> <сък> няма, <сега>, няма значение, <сък> нали? смисъл, ако някой ден Иван Мъск се появи в подкаста, най-вероятно ще стане през, Ендурса. през -са, да? А, аз, ще, аз ще съм озвънно и ще ти го Ето, Да, Не, да, ще кажеш, тук има един подкастър в България. Да, да, Не може да ходиш само при Джоро. Това между да е много забавно, защото всеки път, като кажем, че се занимаваме с космос, това е просто нещо. Познаваш си с Илон Аз казвам, разбира се, той ми е на спидайо. Нали? Човека сутрин става и първият човек, на който да звъне, е райчо да го пита за съвет. Да, но преди 7 години, нали? Това най-вероятно не, не, не ти е минало през главата, че нали, Спейсек ще, ще изтребваш сателити заедно. Е, да, да. Мисля. Как, как се почувства, когато. Те всъщност. Как, какъв е процес, Те да се съгласят или да. Е, има, има изисквания за а, тестове, които трябва да, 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 да покриеш с сателита. Mm -hmm. Трябва да изпратиш тестовете. Те трябва да са отвалидирани на mm -hmm. следствено лаборатория. И това беше над най-трудно, защото ние обикновено използваме лаборатории на Европейската космическа агенция. И това стрича, за да трябва да отиде в друга лаборатория, да го тества, да ни го върнат, ние да го да опаковаме и да го изпратиме. Mm -hmm. На съответния Rocket Launcher, нали, в случая SpaceX, а, а докато в а, сега, от септември нататък, за първи път всичко това се случва in-house. Вкъщи. Вкъщи. Супер. вау. Хората а... си отиват на почивка, аз си отивам на Ground Zero в да, да си играя с. с... По-скоро да преча на иначе добрите ни инженери <laughs> <laughs> с си. Да, а, но все пак, това си е. Как реагирахте когато получихте одобрението смисъл, аз подозирам че не сте имали съмнение че ще го получите но... ами ние всъщност първият ни полет беше с друга успех, голяма ракетна да. компания тя също толкова голяма да. ракета има да. колкото е Falcon 9 просто не е толкова известна защото е, м... хората по-скоро са чисто а, такава космическа компания не да. са толкова хайпнати колкото SpaceX да, да. така че ние първият полет когато изстреляхме с и го доставиха на Международната космическа станция ние всъщност изстреляхме с Orbital ATK, се казва една ракета, която е същия клас като SpaceX Falcon 9, т.е. тя е такава heavy клас рокет <тълзвър> и тя зарежда станцията с провизии. И всъщност в кораба с провизиите беше и наш сателит. И после сателита се зарежда в, в една кутия, през която с пружина го пускат в правилна орбита от станцията директно. И ние всъщност много се гордем, защото това е първият ни сателит и ние решихме, че ще го играем много мъжката. И решихме да, из, да, избереме, да изтръгваме чрез uh, прес и Международната космическа станция, защото тогава трябваше да покрием и Human Space Flight Qualification, която е доста по-сложна от mm -hmm. стандартната ракета, ситуация, ако, ако не става дума за пилотируеми полети. А Ще ние бяхме на борда на ракета. Да се, точно така. Не, на борда на ракета нямаше. Хора, а на станцията. На има. Да. Екипажите трябва каквото и да построиш, но и той ми рискува живот. И реално това беше един от такива смелите ходове, които казахме, така и така се учиме, дайте да се учиме, ако се научим, он да топ. другото ще е лесно. Супер. Така че But... вече, когато дойдоха uh, първите изстрелвания с SpaceX, честно казано, беше драматично по-лесно за нас от това, което трябваше да е първи ни полет. Още повече вече имахме опит, знаехме кое може да не сработи, как да правим тестовете. Дори давам пример, начинът по който се тестват сателитът, то нали, трябва да направиш дори стендовете за тест. Ти ги създаваш сам. Толкова много неща променихме в дизайна и научихме от първите тестове на Ако ни <сълнителни> виждаш тендовете, над които се тества следите, е просто а... огромна разлика. Така много използва една дума в началото, може би в първите някои изречения на нашата среща. А, каза за да бърз такъв скрап и прототайп. Просто един да. най-базовия най начин, върху който да надграждам. Аз съм огромен фен на това да Правиш неща, да се проваляш бързо, да виждаш къде са проблемите и по-бързо да стигаш до трета-четвърта версия, която е значително по-добра, освен от това да правиш перфектно нещо от първия път, което да кажем, че а, физически е невъзможно. Винаги ще направиш, ще пропуснеш нещо. Да. Е, тук Друга, да вече виждаш. обаче големия сблъсък и с а, майнцета на, на инженерите. Балканите да. инженера е много добър и той иска да изпипа всичко и да. като добър инженер той не иска да пусне технология, която не е сигурна 100%, а, а за съжаление той никой няма да сигурна 100 така е на 100% технологията и, и винаги имаме тази динамика в компанията между нашите, нашите инженери са наистина изумително добри. Но просто имаме тази динамика на да, обаче ние трябва да стигнем и до пазара, защото ние без пазар не можем да, да съществуваме. Mm. От друга страна не може да пуснем на пазара а, крапи продукт. Нали? От друга страна трябва да итерираш бързо. От друга страна никой не се кефи да итериш бързо, когато става дума за все по-сложна система. Нали? Така че mm. много е интересна динамиката и нямам а, правна формула на успеха там. Добре. А, един от последните ми въпроси идва от а, нашите домакини по принцип от Ауа. А как развиваш своите професионални умения? Ами като оплача по душа. Това те, така те прави да, по закаляваме. устойчив. Да. Закаляваме. Закалява. Супер. А, питам те, защото те са нали, най-големия най, -големия, най -големия портал, най-голямата платформа в България за софтуерни обучения на български език български yeah. експерти и съответно дават 20 безплатни урока на софтуер по избор за всички хора, които искат да развиват своите себе си като професионалисти старата, в сърта, в което работят. Така че могат да ги разгледат на сайта на aula.bg. А, за финал, тъй като буквално оставаме без време и без място и, и на мен ми се иска да видя демонстрациите на, на, на кадетите, а ще те попитам. А, не, има ли свърхумение? Каза, че не обичаш дракони и фантазии, но все пак има ли свърхчовешко умение, което би искал да имаш? А, говорим за свърхестествено такова. Не е научно основано, Не. Няма. Така се си. Да. Не, не, ми е, че има много неща, които трябва да подобря в характера си, в себе си. Едното е да слушам повече, отколкото говоря. Но не бих казал, че това е свръхестествено умение. Добре, аз мога да ти дам съвет. Ако искаш да се научиш да слушаш повече, направи подкаст, който кажеш помни хора от теб, както го правя аз, и ги оставя да говоря така, както ти не ми разказваш за нещата, през които си преминал. Добре, ма ще доста проблем този подкаст. Ще, ще се постоянно ще говоря <съща> <съща> връз тях. <съща> ще е много грозни истории. Ами аз така бях в началото, но учи се човек. Да. Особено когато имаш достъп до такива свръхучени от целия свят. Които знаеш, че ако замълчиш, може да научиш много. Така че ти благодаря за това, че отделяш времето си, за да разкажеш на нашите слушатели и зрители за твой собствен път. Буквално. Тия два, два часа са един, аз го сещам като един спринт, защото съм сигурен, че има много неща, които не успяваме да покрием. За финал ще ти знам според мен един от най-важните въпроси как да направим България, как да направим това място, на което живеем, това общество, Ще ти кажа, че не си фен на а, държавата като, като институция, ми просто на обществото. И този, а, това са други разговори, като имахме предварителни разговори, но все пак, как да направим това място, на което живеем, едно по-добро място, на по-щастливо място. Просто всеки от нас свърши работата. Няма друга форма. Просто сядаме и свършваме работата. Когато трудът ти донесе добавена стойност или продукта, който създаваш или услугата, добавена стойност за останалите, всички ще живеем по-добре. Тоест по-малко песимисти, по-малко хейтери, по-малко неможати, защото адски много това тежи. И повече създатели и хора, които са с капацитета да си свършат работата. Супер. Mm. Благодаря ти много за това отделено време, за страхотния разговор. Ако някой има нужда от контакт или просто иска нещо да ни, да ни попита, разбира се. Във или, имя, да хейти. Му... или да ни хейти. Или <laughs> да ни не хейти, да, заповядайте. Това по принцип свърх човека случва изключително рядко. Подозирам, че просто троловете Нямат два часа от живота си, които да пропилят, за да чуят за един истински успешен човек, който създава от нищо нещо в България, така че сме спасени от, от, от троловете, които просто ще отворят, ще кажат, ще напишат София и ще се тръгнат. Това е за да не използваме три букви. Това беше всичко от нас и този епизод свързан с Ендоросад. Uh, Space Challenges Bootcamp -а през 2022 година и разбира се личната история на Райчо Рачев, създателя на, uh, на Endurosat и изпълнителен директор, инициаторът на това страхотно образователно събитие е тук от uh, сел Гела, от хотел Гила и направено с съдействие на Endurosat като хора, които ни поканиха на, на място като наистина се чувстваме на прекрасно. Uh, тук, както казват моите приятели, мирише на мозък. Uh, и пожелавам да имам много бъдещи свръхчовеци и хора в Ендурсат. Това беше всичко от нас за тази седмица. Ще се радвам. Ако се абонирате за подкаста в любимата ви платформа, за слушане и гледане на подкасти, може да ни подкрепите с еднократно дарение, като отидете на сайта, или просто да ни изпратите някой имейл или лично съобщение, в което или да ни нахейтите, или да кажете защо това, което сте чули, ви е харесало. Това беше всичко от нас за този вторник. Ще се видим следващия вторник, с свърхчовека с Георгинов. Истории, които вдъхновяват.